18. Бош беше паркирал колата на платения, паркинг на улица Хил. Клъвнаха го с 12 долара. После излезе на шосе 101 и пое на север към хълмовете. Караше и от време на време поглеждаше към синята котия върху седалката до него, но не спря да я отвори. Реши да изчака, докато се прибере. Включи радиото и водещият на музикалната програма обяви песен на Би Линкълн. Чуваше я за първи път, но му допаднаха и думите, и гласът на певицата. Самотна птица лети високо, лети през облачно небе. И лее песента си тъжна, над наскърбената земя. Стигна до Одро Уилсън и, както обикновено, паркира на няколко преки от дома си. Внесе котията в къщата и я постави на масата в трапезарията. Запали цигара и закръстосва и стаята, хвърляйки от време на време поглед към нея. Знаеше какво ще намери вътре. Прочел беше списъка на веществените доказателства, Заведен към папката последствието. Но не можеше да се отърси от усещането, че с отварянето на капака ще нахлуе в някаква лична, тайна територия и ще извърши неясен, но непростим грях. Накрая извади връзката с ключове и сряза с малкото ножче в нея червената лента, опасваща котията. Остави ножчето настрани и без да се замисля повече, вдигна капака. Дрехите на жертвата и другите веществени доказателства бяха опаковани по-отделно в нейлонови пликове, които извади един по един и нареди върху масата. Прозрачните найлони бяха помътнели с годините, но съдържанието им се виждаше ясно. Не извади нищо от тях, само вдигаше всяко доказателство едно по едно и го разглеждаше, без да разкъсва стерилната му обвивка. Отгърна папката на страницата с списъка, за да се увери, че нищо не липсва. После вдигна малкото пакетче с златните обици срещу светлината. Приличаха на замръзнали сълзици. Остави плика обратно на масата и на дъното на котията видя блузата, прилежно сгъната в найлона, с кървавото петно точно според описанието в папката, отляво на височината на гърдите и на около 5 см от линията на копчетата. Бош прокара пръст по найлона над петното и в този миг осъзна нещо важно. Нямаше други кървави петна. Разбра, че точно този факт го беше заглождил още докато четеше документите в папката. Сега бе хванал изплъзналата се тогава мисъл. Кръвта. Никаква кръв по белето, по чорапите или по обувките, само върху блузата. В доклада от аутопсията не се описваха разрезни рани. Откъде тогава е кръвта? Прииска му се да погледне снимките от местопрестъплението и положението на тялото, когато бе намерено, но знаеше, че няма сили да го стори. Не можеше да отвори онзи плик. Бош извади плика с блузата от котията и прочете написаното на прикрепение към него етикет. Никъде не се споменаваше за проведен анализ на кръвната група или извличане на други данни от петното. Това вече наистина го вбеси. Съществуваше съвсем реална възможност петното да е от убиеца, а не от жертвата. Нямаше представа дали кръв с такава давност би могла да се подложи на ефективен анализ, нито дали би могло да се направи изследване на ДНК, обаче бе твърдо решен да пробва. Проблемът бе, че няма с какво да сравни резултатите. Какъв е смисълът от един анализ, ако няма база за сравнение? А за да вземе кръвна проба от Конклин, от Митъл или от когото и да било, трябваше да разполага с съдебно разпореждане. Кой ще му го даде само срещу подозрения и догадки? Имаше нужда от доказателства. Вече беше събрал пликовете, за да ги върне в котията, когато очите му се спряха на плика с колана, с който бе душе на жертвата. Останал беше на дъното. Бож го загледа напрегнато, сякаш беше змия, която се опитваше да разпознае, после бавно протегна ръка и го извади. Разчете картончето прикрепено към една от гайките на колана. Върху гладката сребриста повърхност на орнамента във формата на морска мида имаше следи от черен прах. Забеляза, че още се долавяха очертанията на отпечатъка, снет от него. Вдигна го към светлината и се вгледа в него, преодолявайки болката. Колан от черна естествена кожа, широко около 2 см и половина. Катарамата във формата на мида бе най-голямото украшение, но по дължината му имаше и други, по-малки миди. Съзърцанието събуди спомена за покупката му. Мередит Роман го беше завела в магазина на Мей и Сие на Уилшир. Тя беше видяла колана на полицата сред много други и му бе казала, че майка му ще го хареса. Плати го и му позволи да го подари на майка си за рождение и ден. Мередит се бе оказала права. Майка му наистина го хареса и често го носеше. На всички посещения в приюта беше с него. Била е с него и в нощта на смъртта си. На прикрепеното картонче бе изписан единствено поредният номер на случая и името на Маккитрик. Забеляза, че четвъртата и втората дупка бяха по-оголемени. Те бяха използвани най-често. Навярно майка му го бе носила по-стегнат понякога, може би за да впечатли някого, и по-хлабав, когато го бе слагала с по-дебели дрехи. Вече бе извлякал всичко възможно от колана, освен информация за оня, който го бе използвал последен, за да я убие. Съзнаваше, че който и да е бил човекът, държал последен този колан. Това оръжие на престъплението. Той именно носеше отговорността за отнемане на човешки живот и за необратимата промяна, която бе причинил в неговия собствен свят. Внимателно върна плика в кутията, подреди и останалите веществени доказателства върху него и затвори капака. След това мъчително емоционално натоварване нямаше сили да остане в дома си. Качи се на мустанга, без дори да се преоблече и натисна педала. Вече се бе стъмнило, и той по епока Хуенга към Холивуд. Повтаряше на ум, че не знае и не го е грижа, къде точно отива, но лъжеше себе си. Знаеше много добре на къде се бе запътил. Стигна до булевард Холивуд и свина изток. Привиста направи завой на север и после отби в първата пресечка. Фаровете прерязаха тъмнината и измъкнаха от черната и пасто бежище на бездомници: мъж и жена, сгушени под картонен навес. Наблизо лежаха и две други тела, увити в дрипави одеяла и вестници, а на тръба на кофа за буклук се забелязваше сияние от догарещ огън. Бош мина бавно край парцаливата групичка и погледът му се устреми надолу по улицата към мястото на престъплението. Магазинът за холивудски сувенири се беше превърнал към магазин за книги и видеокасети за възрастни. За по-срамежливи клиенти имаше вход от към задната уличка и близо до него бяха спрени няколко коли. И Бош паркира там, после изключи фаровете. Не му се излизаше от колата. За пръв път идваше тук и му се искаше просто да поседи, да се погледа, да попие у себе си атмосферата на мястото. Запали цигара. От магазина излезе мъж с чанта в ръка и закрачи бързо към колата, спряна в отдалечения край на уличката. Бош седеше в полумрака и в душата му тихо се лееше синята песен на онези кратки и единствени щастливи години, когато бе още малък и живееше с майка си. По това време имаха малък апартамент на Камроуз и през лятото често седяха на поляната отзад през неделните следобеди или в нощите, когато тя оставаше в къщи, за да слушат музиката, долитаща над хълма от лятната естрада Холивуд. Звукът беше лош, нарушаван от шумовете на уличното движение и градската суетня, ала високите тонове бяха чисти. Обичаше тези мигове, обичаше ги и не заради музиката, а защото бяха заедно и споделяха спокойствието и красотата им. Майка и син в хармонично единство под звездите или пастроцветието на летния неделен следобед, залюлени от далечна музика. Тя все повтаряше, че ще го заведе някой ден в летния театър, за да чуят любимата й Шехеразада, още една неосъществена приказна мечта. Властите го бяха отделили от нея и тя бе убита преди да успее да го прибере обратно. Бош все пак бе чул Шехеразада заедно с Силвия в изпълнение на оркестъра на филхармонията. Тя съзря тогава сълзите в очите му, но реши, че го е трогнала вълшебната красота на музиката. Така и не успя да превъзмогне себе си и да й открие истинската причина. Раздвижване отвън привлече вниманието му. Нечи и умрук се стовари върху страничното стъкло на колата от към неговата страна. Лявата ръка на Бош светкавично изчезна под сакото му, но там нямаше пистолет. Обърна се и застана лице в лице с старица, чието черти носеха суровия отпечатък на годините. Изглеждаше така, сякаш бе облякла триката дрехи. Престана да тропа по прозореца и протегна разтвора на длан. Все още сепнат, Бош припряно измъкна Петърка. Запали колата, смъкна стъклото и подаде парите на жената. Тя ги прие безмълвно и се отдалечи. Бош се загледа след нея и се запита какво ли я бе довело до тази тъмна уличка. Защо и той е тук? Излезе от уличката, включи се в движението на булевард Холивуд и пак започна да обикаля. Отначало без ясна посока, но после взе решение и се насочи към определена цел. Още не беше готов да се изправи срещу Конклин или Митъл, но знаеше къде може да ги намери и му се искаше поне да зърне домовете им, да схване начина им на живот, да види с очите си докъде бяха стигнали. Продължи по булеварда до Алварадо, после пое по трета по улица откъдето кривна на запад. Пътуването го пренесе от унизителната бедност на третия свят в района, известен като Малкия Салвадор, мина край овехтелите фасади на величествените някога къщи на Ханкок парк и накрая стигна до парк Ла Бреа, обширен комплекс от блокове, частни къщи и скъпи клиники. Намери отбивката Огдан и подкара бавно по нея, докато стигна до централната клиника на Ла Бреа, грижа за живот. Ето ти поредната ирония. Помисли той. Грижа за живот, Хайдеде. Тук единствената им грижа бе кога ще умре поредният пациент, за да продадат освободеното от него болнично легло на някой друг. Клиниката представляваше безлична 12-етажна сграда от бетон и стъкло. През стъклената стена на флоето Бош различи охранителна пост. В този град дори старците и инвалидите не се чувстваха напълно сигурни за живота си. Плъзна поглед по фасадата нагоре и забеляза, че повечето от прозорците тънеха в мрак. Беше едва 9, а тук бе вече мъртвило. Зад него прозвуча клаксон, Бош припряно ускори и се отдалечи от клиниката, потънал в мисли за Конклин и за начина му на живот сега. Запита се дали старецът някъде в уния тъмни стаи горе все още се сещаше за Марджори, Лоу след толкова много години. Следващата спирка на Бош бе планината Олимп, кичозни имения в модернизиран римски стил, които се издигаха над Холивуд. Предполагаше се, че са неокласически, но бяха само забележителен пример на класически кич. Огромните натруфени къщи бяха наблъскани една до друга, като зъби в чене. Фукаха се с колони с орнаменти и мраморни статуи, но най-съществената им обща характеристика бе наглата демонстрация на поразяващата безвкусица. Бош пое по Маунт Олимпас Драйв от Лорал Каньон, сви по Електра, после по Херкулес. Караше бавно. Сверяваше адресите с записаните в бележника. Намери къщата на Митъл и се закова до тротуара поразен. Знаеше за тази къща. Никога не бе влизал в нея естествено, но нямаше човек в Лос-Анджелис, който да не я бе виждал и да не знае за нея. Представляваше кръгло имение, кацнало на върха на един от най-високите хълмове над Холивуд. Бош се загледа възхитено в него, представи си вътрешния простор и гледката оттам, обхващаща целия хоризонт от океана до планините. Заоблените стени бяха осветени в бяло от външни лампи и сградата приличаше на космически кораб, приземил се на върха за миг отдих, преди да поеме отново звездния си път в космическото пространство. Тук вече не можеше да става и дума за класически кич. Намираше се пред дом, който красноречиво изтъкваше мощта и влиянието на собственика си. Дългата алея за коли, изкачваща се по хълма към къщата, бе преградена с висока порта от ковано желязо. Но тази вечер портата бе отворена и Бош видя в дъното на алеята паркирани коли и поне три лимузини, а на кръглата площадка по-високо се виждаха още коли. Разбра, че в къщата има прием, чак когато гледката се закри от червено петно и някой отвори вратата на колата. В лицето го гледаше мурга в младеж от латиноамерикански происход, натъкмен в бяла риза и червена жилетка без ръкави. Добър вечер, господине! Ние ще поемем колата ви от тук. Ако обичате, минете по алеята, където ще ви посрещнат. Бош се вгледа мълчаливо в него, обмисляйки трескаво как да постъпи. Господине, излезе колебливо от колата си, Младежът му подаде листче с номер, а после се отдалечи с мустанга по алеята. Бош продължаваше да се колебае. Не трябваше да допуска събитията да го контролират, а бе на път да го стори. Проследи с очи отдалечаващите се стопове на колата и накрая се подаде на изкушението. Докато вървеше по алеята нагоре, закопча горното копче на ризата и затегна възела на вратовръзката си. Мина край малка армия от мъже в червени жилетки, после стигна до лимузините и оттам се разкри зашеметяващата и панорама на нощния град. Спря се, загледан за хласнато в нея. Погледът му се плъзгаше безпрепятствено от обляната в лунна светлина, водна повърхност на Тихия океан, до извисяващите се небостъргачи в центъра. Само гледката от тук струваше милиони. Отляво се носеше лека музика, смях и приглушени разговори. Бош тръгна по посока на звука надолу, по каменните плочки на патека, която следваше извивката на къщата. Към къщите в подножието на хълма се спускаше почти отвесна пропаст. Накрая стигна до равно осветено пространство, пълно с хора, които се тълпяха под огромно бяло плътнище. Тук се бяха събрали най-малко 150 души, всички в изискано вечерно облекло. Те отпиваха коктейли на малки глътки и похапваха ордиоври от таблите, поднасени от млади момичета в къси черни рокли, чорапи в телесен цвят и бели престилчици Запита се къде ли червените жилетки побират колите на тази тълпа. Веднага усети, че не бе облечен подобаващо. Нямаше начин да не го разкрият само след секунди. Но сцената пред очите му беше толкова странна, че той реши да по-изчака и да ги затрудни поне малко. До него се приближи сърфист в костюм. Беше около 25 годишен с изрусяла от слънцето коса и шоколадов тен. Сакото му беше тупо по поръчка и на вид струваше повече от всички дрехи на Бош, взети заедно. Цветът му беше светло кафяв, но собственикът вероятно го описваше като какаов. Младежът се усмихна студено. Как сте тази вечер, господине? Прекрасно, но още не знам как стоят нещата при вас. Костюмираният сърфист се усмихна малко по-приветливо. Казвам се Джонсън и се грижа за сигурността на благотворителния прием тази вечер. Бихте ли ми показали поканата си, господине? Бош се поколеба само за миг. О, искрено съжалявам. Не предполагах, че се налага да я взема със себе си. Не мислех, че на Гордън ще са му необходими мерки за безопасност при такава благотворителна сбирка. Надяваше се, че малкото име на Митъл ще отклони сърфиста от прибързани действия. Последният се смръщи за част от секундата. В такъв случай ще се разпишете в книгата за гости. Нали? С удоволствие. Поведе го към маса, разположена в страни от главния вход. Над нея имаше знаме в червено, синьо и бяло, на което бе изписано Робърт Шепард сега което го информира достатъчно за повода на събитието. На масата имаше книга с списъка на гостите, а зад нея бе седнала жена във вечерна рокля от гладко кадифе с дълбоко деколте. Почтеният господин Джонсън се зазяпа в едва покритите и гърди и Бош спокойно се разписа като Харви Паунц. В единия край на масата имаше куп брошури и бокал за шампанско, пълен с моливи. Взе една от диплянките и се зачете в написаното за още непровъзгласения кандидат. Джонсън най сетне успя да отлепи очи от деколтето на дамата и хвърли поглед на вписаното от Бошиме. Благодаря ви, господин Паунц. Приятно прекарване. Веднага потъна в навалицата, вероятно за да провери дали в списъка на поканените действително фигурира Харви Пунц. Бош реши да поостане още няколко минути. Искаше му се да зърне Митъл и да изчезне, преди сърфистът да се върне за него. Отдалечи се от входа и плътнището и прекоси тясната поляна до задната стена, давайки си вид на човек, покорен от величавата красота на панорамата, която наистина бе поразителна. Единствената по-добра, вероятно се откриваше само от борда на самолет, преди да кацне на летище Лос-Анджелис. Но от борда на самолет човек нямаше как да познае неповторимото усещане за всеобхватност, нито пък можеше да се наслади на хладния полах на бриза или да попие вечната песен на града под нозете му. Бош се обърна и се вгледа в тълпата под бялото платнище. Но от Гордан Мител нямаше и следа. Точно в центъра под платнището се бяха скупчили доста хора, които очевидно се опитваха да се доберат до човека в средата, вероятно Шепард. Еднородна по заможност, тълпата бе много разнородна възрастово. Предположи, че голяма част от присъстващите бяха тук не само заради Шепард, но и заради Мител. Едно от момичетата в черно и бяло излезе изпод платнището, приближи се към него и му поднесе табла с чаши шампанско. Бош взе една, благодари и отново се извърна към изкрящите светлини на града. Отпи и оцени високото качество на шампанското, макар да не бе експерт в тази област. Реши да го допие и да тръгне, когато глас отляво наруши усамотението му. Гледката е прекрасна, нали? По-добра, отколкото на кино. С часове мога да стоя тук. Бош изви леко глава, отбелязвайки присъствието на човека до него, но не го погледна. Не желаеше да се ангажира с разговор. Бива си я, но аз предпочитам моите планини. Сериозно? И къде са те? От другата страна на хълма. От Роу Уилсън. А, да, там действително има някои чудесни парцели. Но без моя, помисли Бош. Освен ако човек не си пада по неоземетръсна класика. Хълмовете на Сан Гебриел са великолепни, когато са облени в слънчева светлина, отвърна събеседникът му. Огледах се и там, но накрая реших да купя това тук. Бош се обърна, гледаше право в лицето на Гордън Мител. Домакинът му протегна ръка. Гордън Мител. Бош се поколеба, но после се сети, че Мител навярно бе свикнал другите да заекват или да се стряскат в негово присъствие и пое протегнатата ръка. Харви Паунс. Мител бе в черен смокинг и облеклото му изпъкваше сред другите, като това на Бош. Прошараната му коса бе късо подстригана, а лицето му правеше впечатление с равномерния си изкуствен тен изглеждаше изпънат и стегнат като ластик около пачка стотачки и създаваше впечатление на поне с 5, ако не и 10 години, по-млад от действителната си възраст. Радвам се да се запозная с вас и ви благодаря, че сте успели да дойдете тази вечер, каза той. Видяхте ли се вече с Робърт? Не още. В момента е малко трудно човек да си пробие път до него. Да, прав сте. Обеден съм, че ще му бъде приятно да се срещне с вас. Вероятно ще му е приятно и да получи чека ми, това също, усмихна се Мител. Наистина се надявам, че ще ни подкрепите. Той е добър човек, а в Конгреса има нужда точно от хора като него. Усмивката му беше толкова фалшива, че Хари се запита дали Мител вече не го беше разконспирирал като навлек на приема. Бош се усмихна в отговор и потупа десния вътрешен джоб на сакото си. Чековата ми книжка е тук. Но когато направи това движение, се сети какво всъщност има там и ненадейно го осени луда идея. Шампанското, макар и само в рамките на една чаша, го правеше безразсъден. Искаше му се да подплаши Мител и евентуално да види истинското му лице. Кажете ми, започна той. Шепърт ли е човекът? Не разбирам. Дали ще извърви целия път до белия дом някой ден? Той ли ще ви отведе там? По лицето на Мител премина сянка на раздразнение. Ще поживеем и ще видим. Първо трябва да му помогнем да влезе в сената. Това е главното за момента. Бош кимна и се престори, че внимателно изучава лицата в тълпата. По всичко личи, че сте събрали тук точно нужните хора. Не виждам обаче Арно Конклин. Продължавате ли да поддържате връзка с него? Той беше първият, нали? Дълбоки бръчки набраздиха челото на Мител. Всъщност, Мител изглежда се с конфузи, но неудобството му бързо се стопи. Честно казано, с него не сме се виждали скоро. Той се отегли отдавна и сега е само старец в инвалидна количка. Познавате ли Арно? През живота си не съм го виждал. Защо тогава задълбавате така далеко в миналото? Бош вдигна рамене. Вероятно, защото съм любител на историята. Работите ли нещо, господин Паунц, или сте само любител? В правната област съм. В такъв случай между нас има нещо общо. Съмнявам се, аз съм възпитаник на Станфорд. А вие? Бош се замисли за момент. На Виетнам. Мител пак се смръщи интересът в очите му се стоп, като бучка масло на слънце за жалост се налага да обърна внимание и на другите си гости. Внимавайте с шампанското. Ако усетите, че не желаете да шофирате, някой от момчетата ще ви откара до дума ви. Попитайте за Мануел. Онзи с червената жилетка. А, да, един от тях. Бож вдигна чашата си. Няма страшно, тази ми е едва третата. Мител кимна и тръгна към плътнището, ръкува се с двама-трима, после се насочи към къщата. Влезе в нещо като дневна или по-скоро панорамна стая през отворен плъзгащ се панел на стъклената стена, приближи се към някакъв диван там и се приведе надолу, за да прошепне няколко думи на костюмиран мъж. Мъжът бе горе долу на възрастта на Мител, но имаше по-груба външност. Чертите му бяха като изсечени с глето и макар и седнал, личеше си, че има по-масивна фигура от Мител. На младини, вероятно бе използвал предимно сила, а не сивото си мозъчно вещество. Мител се изправи а другият само кимна. После домакинът на приема изчезна някъде в къщата. Бош довърши шампанското си и се отправи през навалицата към нея. Когато се приближи до плъзгащите се врати, едно от облечените в черно и бяло момичета го попита дали търси нещо и дали не би могло да му услужи. Бош отговори, че търси туалетната и бе опътен към друга врата вляво. Отиде до нея, но тя се оказа заключена. Изчака няколко минути, вратата най-после се отвори и оттам се изсипаха мъж и жена, които се разкикотиха, щом го видяха, после се отправиха обратно към плътнището. Влезе в туалетната и извади от левия вътрешен джоб на сакото си копието на статията за Джони Фокс. Разгърна я и извади писалката си. Загради в кръг имената на Джони Фокс, Арно Конклин и Гордън Митъл, а в полето под статията написа «Възоснова на какъв предишен опит назначихте Джони Фокс на тази длъжност». Сгъна отново страницата на две, после още на две и добре притисна ръбовете с пръсти. После написа отгоре за Гордан Мител. Лично, върна се под платнището, спря едно от момичетата с бели престилки и подаде сгънатия лист. Трябва веднага да намерите господин Мител. Той очаква с нетърпение тази бележка. Проследи я с поглед, после тръгна към масата при входа с книгата за гости. Наведе се бързо над нея и записа името на майка си. Декултираната дама запротестира. Сети се, че той вече се бе подписал веднъж. Подписвам друг човек, отвърна и той. В графата за адрес записа Холивуд и Виста. Остави празно квадратчето за телефонен номер. Огледа пак гъмжилото от хора, но не забеляза нито Митъл, нито момичето, на което бе дал бележката. После отправи поглед към стаята зад френските прозорци и забеляза Митъл да се появява там с бележката в ръка. Той пристъпи бавно в стаята, взрян в листа. От посоката на погледа му Бош разбра, че в момента чете написаното под статията. Стори му се, че смени цвета на лицето си. Бош отстъпи по тарката на входа, без да откъсва поглед от Митъл. Сърцето му неволно ускори ритъма си. Имаше чувството, че гледа някаква тайна постановка с все още неясен смисъл, но определено не предназначена за него. Израз на смайване и ярост бе изкривил добре гледаното лице на Митъл. Той подаде листа на горилата, която още седеше сред възглавниците на дивана, и веднага се обърна с лице към стъклената стена и започна да оглежда хората под платнището. Каза нещо и Бош разчете думите по движението на устните му. Кучи син. После Митъл залая заповеди, горилата на дивана се изправи и Бош веднага разбра, че трябва да изчезва. Излезе бързо на алеята за коли и че връзто слезе по стълбите към групата младежи с червени жилетки. Подаде талона с номера на един от тях, заедно с банкнота от 10 долара и му обясни на испански, че много бърза. Въпреки това, процедурата като че ли отне цяла вечност. Докато тъпчеше нервно на едно място, Бош не откъсваше очи от фасадата на къщата, очаквайки появата на горилата на Мител. Беше забелязал в коя посока се бе отдалечило момчето за колата му и бе готов да хукне на там, ако се наложеше. Започна да съжалява, че не е въоръжен. Нямаше значение дали действително има нужда от пистолет или не. Но той даваше чувството на сигурност. Без него се чувстваше оголен и уязвим. На горната част на алеята се материализира сърфистът в костюм и се запъти с широка крачка към него. В същия миг се появи и мустангът му. Слезе на улицата отпред, за да го посрещне, но сърфистът пръв стигна до него. Хей, човече, я поча! Бош рязко се извърна, удари го в челюста и го повали на земята. Той простена и се претърколи настрани, стиснал с две ръце челюста си. Или е изкълчена, или е счупена, помисли Бош. Разтръска схванатите си от болка пръсти, докато мустангът набиваше спирачки до него. Момчето се забави при излизането от колата и Бож го дръпна бързо и скочи вътре. Щом се настани зад волана, хвърли поглед назад в огледалото. Горилата вече се бе появила на хоризонта. Като видя поваления сърфист, мъжът се затича тромаво надолу, едрите му бедра опъваха плата на панталоните, но в един прекрасен миг стъпи на криво, подхлъзна се и се сгромоляса върху чакъла, който по принцип не разрешаваше голяма скорост. Две от червените жилетки се стрелнаха да му помагат. Горилата яростно ги отблъсна. Бош включи на скорост и се устреми напред. Изкачи се към Малхоланд и сви на изток към дома си. По вените му бясно препускаше адреналин. Не само бе успял да се измъкне невредим, но очевидно бе ударил с чук по оголен нерв. Нека Митъл поблъска малко глава, помисли Бош. Нека се поиспоти. После нададе неистов вик, както си беше в колата, макар наоколо да нямаше друг, който да чуе и оцени. Изкарах ти ангелите, а твоята мамица. И тържествуващо удари с длан волана пред себе си. 19. Пак сънува койота. Животното бе на планинска пътека сред дива пустош. Движеше се много бързо в мрака, сякаш се опитваше да избяга от нещо или някого. Но тук бе на свой терен, познаваше го и бе сигурен, че ще успее да се спаси. Бягаше от нещо неясно и невидимо, но знаеше, че той е някъде зад него и го дебне в мрака. И инстинктът му шепнеше настоятелно да не спира, да бяга, да се спасява. Телефонен звън събуди Бош, разкъсвайки пелената на съня като нож, разрязващ хартия. Бош дръпна възглавницата от главата си, извъртя се настрани и в лицето му плисна ярката светлина на зората. Беше забравил да пусне шторите. Посегна към телефона на пода и вдигна слушалката. Един момент. Остави я на леглото, седна и прокара длан по лицето си. Погледна, присвил очи към циферблата на часовника. 7 и 10. Закашля се, прочисти гърлото си и пак взе слушалката. Да, детектив Бош. Същият. Обажда се брат Хирш. Извинявай, че звъня толкова рано. Брат Хирш ли? Кой беше този? Няма нищо, отговори Бош, напрягайки отчаяно памета си. Настъпи кратка пауза. Аз съм от. Помниш ли отпечатъците, които... Хирш. А да, Хирш. Сещам се. Какво стана? Прекарах данните през националната система, както искаше. Дойдох по-рано и го направих заедно с едно друго проучване за отдела в Деваншир. Така никой няма да разбере. Бош прехвърли крака през ръба на леглото. Отвори чекмеджето на нощното шкафче и извади бележник и молив. Забеляза, че бележникът бе от хотел Сърф Енд Санд в Лагуна Бич. Спомни си, че двамата с Силвия бяха прекарали там няколко дни миналата година. Какво се получи? Нищо. Съжалявам. Бож запрати бележника обратно в отвореното чекмедже и се хвърли по гръб на леглото. Никакви попадения. Компютърът излезе с двама кандидати. Но като направих визуално сравнение, се оказа, че не пасват. Нищо. Съжалявам. Знам, че този случай означава. Той не довърши изречението, което бе започнал. През всички бази данни ли ги прекара? През всички обхванати в мрежата. Чакай да те питам нещо. Те включват ли служителите от прокуратурата и тези от Пула? Възцари се мълчание. Хирш явно се опитваше да разбере подтекста на въпроса. Там ли си още е Хирш? Да. Отговорът е да. Колко назад във времето? Нали се сещаш какво имам предвид? С каква давност са данните в тези бази? За всяка база е различно. За полицейското управление обсегът е доста обширен. Бих казал, че имаме отпечатъците на всички работили тук от времето на Втората световна война насам. Е, това тогава изчиства Ирвинг и останалите полицаи. Помисли Бош. Но и не бе очаквал много тук. Подозренията му определено бяха насочени другаде. А какво ще кажеш за хората в прокуратурата? Там е по-различно, отвърна Хирш. Доколкото знам, в прокуратурата започват да вземат отпечатъци от служителите чак в средата на 60-те. Конклин е бил там по това време, но навярно вече е бил избран за областен прокурор и едва ли би дал отпечатъците си. Особено ако е знаел, че някъде в една папка с следствени документи за убийство фигурира карта с тях. Сети се замител. Той навярно вече е бил извън щатните служители на областната прокуратура, когато е била въведена практиката за вземане на отпечатъци. А федералната база? Попита Бош. Ако имаме човек, който работи за президента и му трябва служебна карта за достъп до Белия дом, в такъв случай отпечатъците в тази база ли ще са? Да, ще ги има дори два пъти. В базата на федералните служители и в ФБР. Те пазят в архива си информация за всеки, когато са проучвали, ако това имаш предвид. Напомням ти, че не е задължително да се снемат отпечатъци от всеки посетител на президента. Митъл все пак не е отхвърлен напълно, помисли Бош. Искаш да кажеш, подхвана той, че независимо от пълнотата на сведенията от 1961 година, сам в компютъра няма отпечатъци, съответстващи на онези, които ти дадох. Почти е така, макар и не стопроцентово. Човек, оставил тези отпечатъци, по всяка вероятност никога не е бил картотекиран. Поне от вносителите на данни в тези бази. Чрез тях се простираме само до тук. По един или друг начин системата покрива приблизително всеки 50-ти човек в страната. Обаче този път не получих нищо. Съжалявам. Няма нищо, Хирш. Ти се постара. Ами? Е, аз пак се заемам с служебните си задължения. Какво да правя с картата с отпечатъците? Бош се замисли. Питаше се дали има и някаква друга възможност за търсене. Били е задържал известно време ще намина през лабораторията и ще я взема, когато имам възможност. Може би по-късно още днес. Добре, ще я сложа в плик с твоето име, в случай, че не съм тук, когато дойдеш. Дочуване. Хей, Хирш. Да, усещането е хубаво, нали? Кое усещане? Ти постъпи правилно. Не откри съответствие, но постъпи правилно. А, да, може би. Правеше се, че не знае за какво става дума, защото беше смутен, но много добре разбираше. Доскоро Хирш затвори телефона, седна на ръба на леглото, запали цигара и се замисли какво да предприеме този ден. Новините от Хирш не бяха добри, но не бяха и обезкуражаващи. И определено не сваляха всички подозрения от Арно Конклин. Дори не изчистваха категорично и Гордан Мител. Бош не беше сигурен, че ангажираността на Мител с президенти и сенатори е изисквала снемане на отпечатъци. Реши, че разследването му още не бе претърпяло крах нямаше да променя плановете си. Замисли се за безумния риск, който беше поел вчера вечерта, конфронтирайки се с Митъл по този начин. Захили се на собствената си безотговорност и се запита какво ли би казала Хинояс по въпроса. Знаеше си, че щеше да окачествени проявеното безразсъдство като логична изява на състоянието му. В никакъв случай нямаше да го приеме като елегантен начин да се подплаши птичката от гнездото й. Стана включи кафемашината, после взе душ Избръсна се и се приготви за предстоящия ден. Изнесе чашата с кафе и кутията Корнфлекс на варандата, но остави плъзгащата се врата отворена, за да чува новинарската емисия по радиото. Навън бе доста хладно, но по-късно сигурно ще се стопли. Сини сойки се стрелкаха навън и навътре в храсталака под верандата. А в жълтите цветове на жасмина бръмчаха трудолюбиво едри черни пчели. По радиото течеше история за строителен предприемач, спечелил 14 милиона понеже завършил възстановяването на магистрала номер 10 три месеца предсрочно. Официалните лица събрали се за откриването на инженерния подвиг, сравнили пропадналата магистрала и възстановяването и със самия град. И той се възраждал, животът в него пак се бил нормализирал. Имат още много да учат, помисли Бош. После се прибра вътре, извади указателя и окупира телефона в кухнята. Свърза се с главните авиолинии, направи справки за цените и запази билети за Флорида. Но при резервация само един ден предварително най-доброто предложение бе 700 долара истински шок за него. Разплати се с кредитната си карта, за да може да внася сумата на части. Освен това, запази кола под наем на международното летище в тампа. Когато приключи, върна се на верандата и се замисли над следващия проблем. Имаше нужда от значка. Остана дълго време в шезлонга на верандата, опитвайки се да прецени обективно дали тя наистина му бе необходима. Защото така щеше да се чувства по-сигурен или защото бе задължително условие за успеха на мисията му. Знаеше колко оголен и уязвим се бе чувствал през цялата седмица, лишен от пистолета и значката си. Не се бе разделял с тях повече от 20 години, но бе успял все пак да устои на изкушението да прибегне до резервния пистолет, който крутуваше в гардероба до предната врата. С пистолета нямаше проблем, но с значката нещата стояха по-иначе. Значката бе той самият. Тя бе по-силна дори от пистолета. Отваряше врати по-добре от всеки ключ, даваше му повече власт от всички думи на света или от каквото и да било оръжие. Реши, че значката бе необходимост. Щом ще ходи във Флорида, за да притиска Макитрик, трябва да изглежда легитимен. Значката определено бе необходимост. Собствената му значка, вероятно се намира в някоя чекмедже в кабинета на заместник началник Арвин С. Арвинг. Нямаше как да се докопа до нея, без да бъде разкрит но прекрасно знаеше къде да намери друга, която ще свърши същата работа. Погледна часовника си. 9.15. Имаше 45 минути до началото на ежедневната оперативка в полицейския участък на Холивуд. Разполагаше с предостатъчно време. 20. Бош спря колата на паркинга зад сградата на районното управление в 10.05. Обеден бе, че оня е педант Паунс вероятно вече е в кабинета на главния шеф с фотката за престъпленията от нощната смяна. Оперативката се провеждаше всяка сутрин и в нея задължително участвах шефът на районното управление, капитанът на патрула, дежурният лейтенант и паунц, шефът на детективите. Тези рутинни избирки не продължаваха повече от 20 на минути. Хората от ръководството на управлението просто изпиваха по чашка кафе, прехвърляха докладите от нощната смяна и текущите проблеми, обсъждаха постъпили оплаквания или евентуални по-специални разследвания. Бош мина през входа на отрезвителното отзад, поел сви по коридора към помещенията на детективите. Сутринта явно бе доста натоварена. На пейките в коридор вече стърчаха четирима мъже с белезници. Един от тях, отявлен наркоман, му поиска цигара. Бош го бе вижда и друг път в ареста, а понякога дори го бе използва като информатор, макар и не особено надежден. Забранено беше да се пуши в общинска сграда, но Бош запали цигара и я тикна в устата му. Покритите с белези от спринцовки ръце бяха заключени с белезници зад гърба му. За какво си тук този път? Харли, ако някой смотаняк остави гаража си широко отворен, приемам, че ме кани да го тараша. Прав ли съм? Много умно. Защо не го кажеш и на съдията? Бош се отдалечи, съпроводен от крясъка на друг от задържаните. Хей, а цигара за мен? Нещо не дочувам, отвърна Бош. Да ти го начукам, кучи сине, Пробвай да те видя. Бош влезе в помещението на следователите през задната врата. Първо се увери, че стъкленият кабинет на Паунт се е наистина празен. После хвърли поглед на закачалката отпред, очакванията му се оправдаха. Поздрави няколко колеги, докато вървеше по пътеката между бюрата. Едгар седеше на работната маса на отдел убийства, а срещу него на стола на Бош се мъдреше новият му партньор. Едгар долови един от поздравите здравей, Хари, и се извъртя на стола си. Хей, Хари, какво те води насам? Здрасти, приятел. Дойдох само да взема някои неща и ще се отбия при теб след миг. Ега ти жегата навън. Бош мина в предната част на офиса, където старият Хенри от дремещия отряд седеше зад бюрото си и се потеше над някаква кръстословица. Бош забеляза няколко замазани от гумата му квадратчета. Хенри, как е? Справяш ли се? Горе-долу детектив Бош. Бош свали спортното си яке и го закачи на кукичката до сиво сако на дребни карета, собственост на Паунс. После застана с гръб към помещението и Хенри, плъзна длан във вътрешния джоб на Паунс и измъкна служебния му портфейл. Знаеше, че ще го намери там. Паунс беше човек на твърдите навици. А Бош и друг път беше виждал портфейла му на същото място. Пусна го в джоба на панталоните си и се обърна преди Хенри да бе завършил приказката си изпита само мигновено колебание, въпреки че осъзнаваше ясно сериозността на постъпката си. Да вземеш значката на друг полицай беше престъпление, но от гледна точка на Бош именно Паунц бе причина за отнемането на неговата. А според личните му морални принципи постъпката на Паунц спрямо него бе също толкова незаконна. Ако си дошъл да се видиш с лейтенанта, той е на оперативка в кабинета на шефа. Дърдореше Хенри. Не искам да се виждам с лейтенанта, Хейри. Дори не му споменавай, че съм идвал. Не бих искал да му се качи кръвното, нали се сещаш? Ще взема само някои неща и си тръгвам, става ли? Дадено, и аз не искам да му вдигам кръвното. Едва ли някой друг от отдела ще каже на Паунс, че се е отбивал. Туп на приятелски Хенри по гърба, за да скрепи споразумението им. Тръгна към масата на отдел убийства, и щом се приближи, Бърнс започна да се надига от работното му място. От тук ли ще минеш, Хари? Попита го той нервно. Бош разбираше на удобството му и нямаше намерение да вгорчава живота му още повече. Да, ако не възразяваш, отвърна той. Сметнах, че ще е най-добре да си взема личните вещи, за да можеш да се нанесеш както трябва. Бош заобиколи бюрото и отвори чекмеджето. Върху някакви стари и отдавна забравени книжа имаше две кутии с ментови бомбони Джуниор Минц. О, те са мои, извинявай. Бърнс взе двете кутии и ги задържа в ръце, Приличаше на голямо хлапе в костюм. Бош прехвърляше документите в чекмеджето. Взе на слука няколко листа, пъхна ги в картона на папка и поткани с жест Бърнс да прибере обратно бомбоните си. И бъди на штрек, Боб. Всъщност, казвам се бил. На штрек за какво? За мравки. Бош се приближи към шкафа на картотеката, който заемаше цялата стена отстрани, и отвори чекмеджето, написано с името му. То беше третото поредно от пода нагоре на височината на кръста и бе почти празно, както му бе добре известно. Застана с гръб към масата, извади портфейла с значката от джоба си и го сложи в чекмеджето. После, с ръце в него и съответно извън полезрението на другите, отвори портфейла, извади от него значката, пусна я в единия си джоб, а портфейла в другия. За по-достоверно измъкна някаква папка от чекмеджето и го затвори. Обърна се и погледна Джери Едгар. Това е. Прибирам някои лични вещи, които могат да ми потрябват. Нещо ново при вас? Нищо. Отиде до закачалката, застана пак с гръб към помещението и върна портфейла на Паунц в джоба на сакото му. После облече своето, сбогува се с Хенри и се приближи към бюрото на отдел убийства. Измитам се, заяви той на Едгар и Бърнс, вземайки двете папки. Не ми се ще 98 паундовия да ме види и да изпадне в истерия късмет, момчета. На път към изхода Бош спря и даде нова цигара на наркомана. Задържаният надал протестен вой на влизане, вече не беше на пейката, иначе Бош теше да ощастливи и него. Качи се в колата, метна папките на задната седалка и извади от куфарчето собствения си празен служебен портфейл. Плъзна значката на Паунс на свободното място до личната си служебна карта. Ще свърши работа, реши той. Ако не допускам да се вглеждат в нея отблизо, най-едрите букви изписваха лейтенант. А в служебната карта на Бож се казваше, че е детектив. Несъответствието не беше кой знае какво и не го притесняваше. В най-добрия случай Паундс можеше и да не забележи липсата известно време. Той доста рядко отиваше на някое местопрестъпление, така че почти не му се налагаше да се легитимира. Съществуваше голяма вероятност липсата и да остане незабелязана. Трябваше да се постарая да я върне на мястото й, като свърши работата си с нея. 21. Бош пристигна в чакалнята на Кармен Хиноес прекалено рано за следобедния разговор. Изчака да стане точно 3.30 и чак тогава почука на вратата. Посрещна го с усмивка от бюрото, огряно щедро от лъчите на яркото следобедно слънце, които се сипеха през прозореца понечи да тръгне към стола, който заемаше обикновено, после се спря и седна на другия отляво. Тя забеляза маневрата му и го изгледа окорително като провинил се ученик. Ако смяташ, че за мен има някакво значение на кой стол седиш, грешиш. Така ли? Добре тогава. Бош стана и се премести на другия стол. Обичаше да седи близо до прозореца. Възможно е да не дойда на срещата ни в понеделник, предупреди я е той, като се настани. Тя се смръщи. Защо? Ще пътувам извън града. Ще се опитам да се върна до тогава, но не съм сигурен дали ще успея. Извън града, а разследването ти? Отивам до Флорида, за да говоря с един от детективите по случая тогава. Партньорът му е починал, а той живее във Флорида. Налага се да го посетя. Не е ли възможно просто да му се обадиш по телефона? Ако се явя лично при него, няма как да избегне разговора. Тя кимна. Кога тръгваш? Тази вечер с нощния полет за Тампа. Хари, я се погледни приличаш буквално на мъртвец. Не можеш ли първо да си отспиш и да тръгнеш с някой сутрешен полет? Не, трябва да съм там преди сутрешната поща. Но защо? Дълга история. Исках да те помоля за нещо. Нуждая се от помощта ти. Тя обмисля думите му няколко минути, очевидно претегляйки докъде може да нагази във водата, без да познава коварните ями под нея. Какво точно искаш? Давала ли си досега консултации по съдебна медицина за управлението? Кармен присви очи, все още не се сещаше на къде бие. На няколко пъти. От време на време някой ми донася нещо или ме молят да направя профил на някой за подозрян. Но управлението обикновено ползва психиатри на хонорар, специалисти по патология с опит в тази област. Била ли си на местопрестъпление? Не. Носили са ми снимки и съм работила по тях. Чудесно. Бош вдигна куфарчето на скута си и го отвори. Извади плика с снимките от местопрестъплението и отопсията, и внимателно ги постави на бюрото. Снимки от моя случай. Не искам да ги поглеждам, не мога. Но искам някой да ги види и да ми каже какво има в тях. Възможно е да няма нищо съществено, но все пак бих искал да чуя нечие мнение. Разследването, което онези двамата са провели, е било. Всъщност не е имало никакво разследване. О, Хари, Хиноя е с поклати глава. Не съм сигурна дали идеята ти е добра. Защо точно аз? Защото си наясно с нещата, които върша и защото ти имам доверие. Не мисля, че бих могъл да се доверя на някой друг. Щеше ли да ми имаш доверие, ако не съществуваха ограниченията на професионалната етика, които ми забраняват да споделям с когото и да било разговорите в тази стая? Бош се вгледа в лицето й. Не знам. И аз така си помислих. Тя бутна плика на страни. Нека за сега оставим това и се върнем към работата си тук. Налага се сериозно да обмисля молбата ти. Добре, можеш да ги вземеш със себе си. Но ми кажи, става ли? Искам само да чуя мнението ти на психолог и на жена. Ще видим за какво искаш да говорим днес. Как върви разследването ти? Това професионален въпрос ли е доктор Хинояс. Или изгаряте от желание да разберете как се развиват нещата. Любопитна съм заради теб. И се тревожа за теб. Още не съм убедена, че заниманията ти са безопасни. Както във физически, така и в психически план. Ровиш в живота на доста влиятелни хора, а аз зная с какво си се захванал но съм почти безсилна да те спра. Опасявам се, че ме изигра. Какво? Въвлече ме в тази история, Хари. Обзалагам се, че си искал да ми покажеш тези снимки от момента, в който сподели с мен какво правиш. Позна, но няма никаква измама. Просто реших, че тук човек може да споделя всичко. Нали така ми каза ти самата? Добре не си ме измамил. Да речем, че си ме подвел. Трябваше да го предвидя. Нека да продължим нататък. Бих желала да навлезем повече в емоционалния аспект на това, което правиш. Искам да разбера защо откриването на този убиец е от такова голямо значение за теб след всичките тези години. Не е ли очевидно? Направи го очевидно и за мен. Не мога. Не съм способен да го облека в думи. Знам, че светът ми се промени изцяло със смъртта й. Нямам представа как биха се развили нещата, ако не я бяха отнели от мен, но всичко се промени. Разбираш ли какво говориш и какво е значението му, ти разделяш живота си на две части. Първата, когато си бил с нея, обличаш в представа за пълно щастие. Аз съм убедена, че животът ти и тогава не винаги е бил безоблачен. Втората част след нея. Не е отговорила на очакванията ти. Струва ми се, че не си бил щастлив от доста дълго време, може би дори през цялото това време. Тази последна твоя връзка може би е била някакъв проблясък. Но ти и тогава си бил нещастен. Според мен ти винаги си бил нещастен човек, Хари. Тя направи пауза, но Бож замълча, Знаеше, че Хинояс още не беше свършила. А сега, вероятно, травмите от последните няколко години, както в личен, така и в обществен план, са те накарали да направиш равносметка. Изглежда, вярваш. Не знам дали подсъзнателно или не, че като се върнеш назад и раздадеш правосъдие за случилото се с майка ти, по някакъв начин ще промениш положително собствения си живот. Именно тук е проблемът. Докъдето и да те доведе това твое частно разследване, Резултатът от него няма да промени същността на нещата. Те са необратими, Хари. Трябва ли да разбирам, че случилото се тогава няма нищо общо с начина по който протече животът ми, нито с типа човек, в който ме превърна? Не, не, чуй ме, Хари. Исках само да изтъкна, че ти си сбор от много неща. Също като играта на домино, няколко различни блокчета трябва да се наредят едно след друго, за да достигнеш крайния резултат, точката, в която се намираш сега. Не можеш да скочиш от първото блокче направо на последното. Значи трябва да зарежа всичко. Просто така. Не съм казала такова нещо. Но ми е трудно да разбера каква емоционална компенсация или полза би могъл да получиш от това. Дори смятам, че съществува по-голяма вероятност резултатът да ти донесе повече вреда, отколкото полза. Какъв е смисълът тогава? Бош стана, отида до прозореца и се взря невиждащо навън. Заговори без да се обръща. Не знам кое има и кое няма смисъл. Знам само, че има смисъл да го направя. Всъщност изпитвам, не знам с каква точно дума да го нарека. Срам, може би. Срамувам се, че съм допуснал да изтекат толкова години, без да сторя нищо. Годините си минаваха и аз ги оставях да се изнизват една след друга. Сякаш съм я предал по някакъв начин. Предал съм и себе си. Това е разби. Помниш ли какво ти казах първия ден? Всички са от значение, или никой няма значение, но в продължение на много години точно тя не бе от значение нито за това управление, нито за обществото, нито дори за самия мен. Да, дори и за мен, когато отворих папката тази седмица, разбрах, че смъртта и просто е била изтикана на страни като нещо маловажно. Погребана, така както я бях погребал аз. Някой решил да не си прави труда да потърси сериозно убийца й, защото тя не е била от значение. Направили са го, защото са можели да го направят с нея. И после, като се замисля колко дълго и аз оставях нещата така, Направо ми се иска. Не знам да си скрия лицето или нещо подобно. Бош млъкна, неспособен да изрече с думи болката и срама, които го разкъсваха отвътре. Погледна месарския магазин от среща. Там вече не висяха патици. Тя беше такава, каквато бе, но понякога се чувствам сякаш и толкова не съм заслужил. Сигурно не съм бил достоен за повече. Остана до прозореца с гръб към нея. Минаха няколко минути преди Хиноя да отговори. Тук е моментът да отбележа, че си прекалено суров към самия себе си. Но оценката ми едва ли ще ти помогне. Така е, били се върнал на мястото си. Моля те. Бош я послуша и най-сетне очите им се срещнаха. Тя заговори първа. Объркваш нещата. Слагаш каруцата пред коня. Защо поемаш върху себе си вината за умишленото покриване на случая? Нямаш нищо общо с това. И дори не си го знаел, преди да прочетеш документите тази седмица. Но защо, защо не го погледнах по-рано? Не съм в управлението от вчера. Полицай съм от 20 години. Длъжен бях да го разровя по-рано. Какво като не съм знаел подробностите? Знаех, че е била убита. Знаех, че нищо не е направено по въпроса. Това трябваше да е достатъчно. Чуеме, Хари. Размисли над това, става ли? В самолета тази нощ. Просто размисли. Целта ти е благородна, действително, но трябва да се предпазиш от пораженията, които може да ти нанесе резултатът от усилията ти, да ти нанесе неочакван удар дори да се окаже, че не си е струвало усилията, нито цената, която може да ти се наложи да платиш. Как така? Та там някъде има убиец. Той си въобразява, че се е отървал, мислил го е години наред, десетилетия. Смятам да променя нещата. Ти не се и опитваш да разбереш мисълта ми. Не искам никой виновник в престъпление да се измъкне безнаказано. Особено от нелият човешки живот. Говоря непрекъснато и единствено само за теб, Хари. Ти си едничката ми грижа тук, в природата съществува едно основно правило. Нито едно живо същество не жертва себе си и не се наранява без нужда. Това се нарича воля за оцеляване. Опасявам се, че житейските обстоятелства са атрофирали инстинкта ти за самосъхранение. Страхувам се, че в случая може би просто хвърляш усилията си на вятъра, без да те е грижа какво ще стане с теб в емоционален или в физически план по пътя към тази цел. Или какво би могло да се случи с теб, когато я постигнеш? Не желая да пострадаш. Тя направи пауза, за да поеме дъх. Той мълчеше. Трябва да отбележа, продължи Хиноя спо спокойно, че положението в момента много ме притеснява. Никога преди не ми се е случвало подобно нещо. А аз съм разговаряла с множество полицаи през последните 9 години тук. Е, имам още една лоша новина за теб, усмихна се Бош. Вчера се натрапих на един прием умител и му подпалих фитила. Изплаших дори себе си. По дяволите, това да не е някакъв нов термин в психологията, не съм го чувал до сега. Не е смешно. Защо го направи? Бош се замисли за момент. И аз не знам. Беше нещо като момент на прищявка. Минавах с колата край къщата му, а там имаше прием. Този факт, като че ли? Ами я ме, не знам защо. Той си живее и си дава приеми, а майка ми. Говори ли с него за случая? Не. Дори не му казах името си. Проведохме нещо като кратък светски разговор, но после му оставих нещичко. Помниш ли онова копия от вестникарска статия, което ти показах в сряда? Оставих му я. Наблюдавах го, докато я четеше. Обзалагам се, че ударът попадна в целта. Хиноя с е шумно изпусна въздух. Сега, ако обичаш, постарай се да погледнеш на постъпката си отстрани, ако можеш. Разумно ли бе да отиваш там? Вече мислих за това. Не, не беше разумно. Беше грешка. Той вероятно ще предупреди Конклин и двамата ще знаят, че наоколо вече броди някой, готов да ги разобличи. Ще са на штрек. Наясно ли си, че с това доказваш правотата ми? Искам да ми обещаеш, че повече няма да правиш подобно глупости. Не мога. Добре, в такъв случай трябва да те предупредя, че отношенията пациент. Доктор могат да бъдат нарушени, ако терапевтът сметне, че пациентът застрашава себе си или хората около него. Казах ти, че съм почти бесилна да те спра, но не напълно. И ще се отнесеш до Ирвинг. Ще го направя, ако преценя, че постъпваш безотговорно. Обзе го гняв, когато осъзна неограничената и власт над него и постъпките му. Преглътна го и вдигна примирено ръце. Хубаво. Повече няма да се натрапвам на ничий прием. Искам повече от това. Искам да стоиш далеч от мъжете, които смяташ за замесени. Ще ти обещая само, че няма да тръгна срещу тях докато не са ми вързани в кърпа. Говоря сериозно. Аз също. Надявам се. Последва мълчание, което се проточи почти цяла минута. Тя се извъртя леко в стола си и се загледа някъде в страни. Вероятно обмисляше следващия си въпрос. Наясно ли си, че целта, която преследваш в момента, измести задачата, събрала ни тук? Знам. Следователно, така се удължава периодът на оценка. Това вече не ме вълнува особено. Нужно ми е време, за да довърша започнатото. Е, щом като те устройва. Отвърна тя саркастично. Добре тогава да се върнем на инцидента, който те доведе при мен. Онзи ден ми даде много оскъдно описание на случилото се. Разбирам защо е така. Тогава и двамата просто опипвахме почвата. Но този етап е вече зад гърбани. Искам да чуя по-пълен разказ. Според теб лейтенант Паунс сам е предизвикал събитията, така ли? Точно така. Как? Първо, той е шеф на следователски екип, без сам някога да е бил такъв, О, да. Формално, вероятно, е прекарал някой и друг месец на работно бюро в някой отдел, за да го впишат в служебното му досие, но на практика той е само администратор. Наричаме такива като него робократи. Бюрократ със значка. Понятие няма от разнищване на случаи. Знае само да прекарва линии по диаграмата за разкрити престъпления, която виси в кабинета му. Не знае принципни неща като разликата между доброволно сътрудничество и разпит, например. Нямам нищо против, Управлението е пълно с такива като него. Нека те вършат своята работа, аз ще върша моята. Така разбирам нещата. Проблемът е, че Паунц не знае докъде му стига таванът и непрекъснато създава конфликти и конфронтации. Ето какво предизвика инцидента, както го наричаш. Какво направи този път до косна за подозрение. Какво означава това? Когато разследваш някой случай и доведеш някого в участъка, той е изцяло твой. Никой няма право да се приближава до него, ясно, една погрешна дума, един погрешен въпрос и случаят може да бъде прецакан. Това е изначално правило, не докосва и за подозрение на друг. Няма значение дали си лейтенант или някакъв шибан началник, стоиш си на страна, докато не получиш разрешение от хората последствието. Какво стана всъщност? Както вече казах оня ден, двамата с моя партньор Едгар доведохме в участъка за подозрян в убийство на жена. Една от онези, които избират от секс обявите по булевард Сансет. Викът я в един от смърдящите мотели по Сансет, чука се там с някакъв тип и завършва житейския си път с нож в гърдите, високо в дясната град. Онзи тип го раздава хладнокръвно. Той вика ченгетата че и казва, че ножът бил нейн и че тя се опитвала да го ограби, заплашвайки го с него. Твърди, че извил ръката й и го насочил към нея. Самозащита. Хубаво, но точно в този момент на сцената се появяваме двамата Седгар, и веднага забелязваме, че някои неща не се връзват с историката му. Какви, например, просто тя е доста по-дребна от него. Някак не ми се вярва да го е нападнала с нож. После, самият нож. Нащърбен касапски нож, дълъг около 8 инча, а тя е носела само една от онези чантички, без дълги дръжки. Тип плик. Да, вероятно. Този нож не може да се побере вътре, как тогава го е донесла със себе си. Дрехите й прилепвали по нея по-плътно от презерватив, Значи, не го е крила и по себе си. А има и още нещо. Ако целта е била да обере този тип, защо първо се е чукала с него? Защо просто не е извадила ножа, за да му изкара ангелите, а после да се омете от там? Но не го е направила така. Според неговата версия, отначало правили секс, а после тя го заплашила с ножа, което обяснява защо е гола. Което пък от своя страна естествено поражда друг въпрос. Защо ще обираш някого, когато си още гол? Къде ще избягаш в този вид? Оня е лъгал, изглеждаше очевидно. После напипахме и още нещо. В чантичката й, пликаде, имаше малка бележка с името на мотела и номера на стаята. Почерк на човек, пишещ с дясната ръка. Както вече ти казах, раната беше високо горе, от дясната страна на гърдите, пак засечка. Ако тя го е нападнала, има по-голяма вероятност ножът да е бил в дясната й ръка. И ако онзи тип я е извил, Раната по-скоро би следвало да е от лявата страна, не от дясната. Бош демонстрира движението, за да й обясни колко неудобно би било да се намушкаш само дясно, ако си десняк. Имаше цял куп друг несъответствие. Раната без наклон надолу, което също не пасва на версията, че тя е държала ножа. Ако ножът бе в нейните ръце, прорезът щеше да е насочен нагоре. Хиноя е скимна. Проблемът е в липсата на каквито и да било веществени улики, които да компрометират неговата версия. Нищо, освен вътрешното ни убеждение, че лъже. Естеството на раната не бе достатъчно доказателство. Ножът подкрепяше неговата версия. Лежеше захвърлен на леглото и по него ясно личаха отпечатъци. Не се съмнявах, че са нейните. Не е проблем да се оставят отпечатъци на убития върху оръжието на убийството след смъртта му. Но какво значение има личната ми преценка, ако не е подкрепена с доказателства? От значение е позицията на областната прокуратура а по-късно и на съдебните заседатели в залата. Логиката на съмнението е като огромна черна дупка, която поглъща случаи от този род. Нуждаехме се от повече. И какво стана по-нататък? Имахме случаи на той твърди, тя каза. Думата на един човек срещу думата на друг, само дето вторият в нашия случай беше мъртъв. Така става още по-трудно. Не разполагахме с нищо друго, освен с неговата версия. В такива случаи се предприема изпотяване на противника. Караш го да говори, оплиташ го в собствените му лъжи. Има много начини да го направиш, но обикновено се налага да го пречупиш в помещенията. Ние, помещенията, помещенията за разпити в участъка, водим този тип в една от стаите като свидетел, официално не сме го арестували. Учтиво го молим да ни придружи, за да изясним някои подробности около нападението и, и той охотно се съгласява. Господин доброволният сътрудник все още напълно хладнокръвен. И така, Оставяме го ние в стаята и двамата седгър, отиваме да изпием по чаша кафе при дежурните. Там има една от онези големи машини, дарена от някакъв ресторант, пострадал от земетресението. Всички ходим при тях за кафе. Не бързаме, пием си кафето и умуваме как да притиснем оная отрепка, кой първо ще го подхване. А междувременно шибаният скъпаняк Паунц, извинявам се за израза, вижда онзи тип през малкото прозорче на стаята, влиза вътре и го информира. И какво искаш да кажеш с това, че го информира? Чете му правата. Това е проклетият ни свидетел. А Паунц, който и понятие няма от работата ни, решава, че трябва да влезе при него и да държи речи. Да не би случайно да сме пропуснали нещо. Бош я е погледна с потъмняло от ярост лице, но веднага усети, че тя не бе разбрала проблема. Не е ли редно да се направи точно така? Попита Хинояс. Нали по закон трябва да информирате всеки за правата му? Бош едва успя да се овладее. Наложи се да си напомня, че въпреки работата и за отдела, Хинояс все пак оставаше външен човек. Нейните представи за естеството на полицейската работа се базираха повече на информация от медиите, отколкото на реално познаване на действителността. Ще ти изнеса кратка лекция за това какво е по закон и как става в действителност. Ние, полицайите, на практика сме свързани ръце. Когато приберем някого, в чиято вина сме убедени или когато подозираме сериозно, Миранда, и другите поправки, добавки и така нататък ни принуждават да му кажем «Хей, образ, знаем, че ти си го извършил и Върховният съд, и всеки шибан юрист на планетата ще те посъветва да не говориш с нас. Обаче, хей, не бихме ли могли да си поговорим все пак?» Така не става. Налага се да се позаобикули буквата. Трябва да се използват постановки. Малко блафиране, да се подходи за вуалирано крадешком. Съдебните разпоредби са като опънато въже, по което трябва да минем, балансирайки. Човек трябва да внимава много, но все пак има шанс да премине на другата страна успешно. Следователно, когато някакъв дравник, нямащ понятие как стоят нещата, влезе при заподозрение и го информира. Това може да ти съсипе целият ден, да не говорим за случая изобщо. Бош направи пауза и се вгледа в Хинояс. Продължаваше да вижда скептицизъм в очите й. В този момент проумя че тя просто бе поредният гражданин, чието лайно веднага ще се дръпне, ако разбере как в действителност стоят нещата на улицата. Щом някой е информиран, край е финито. Двамата седгар се връщаме от кафето и онзи шибаняк ни посреща с искане за адвокат. Говоря му, какъв адвокат бе, човече, кой ти говори за адвокати. Ти си свидетел, а не за подозрян. А той ме осведомява, че лейтенантът току-що му изчел правата. Не знам кого ненавиждах повече в този момент, Паунц, задето беше издънил случая, или онзи гадняр, задето бе убил момичето. А какво щеше да стане, ако Паунц не се бе намесил? Щяхме да се сприятелим с онова животно, да го помолим да повтори идиотската си историка, сколкото е възможно повече подробности с надеждата да изникнат несъответствия или дори противоречия с разказа му пред униформените преди нас. Щяхме да се вкопчим в тях и да заявим «Аха, мой човек, тези несъответствия те правят за подозрян, чак тогава щяхме да му изчетем правата и в най-добрия случай да му изкараме ангелите с противоречията по трупа и местопрестъплението. Щяхме поне да се опитаме и може би щяхме да успеем да получим признание. Работата ни е да караме хората да говорят, поне в по-голямата си част. Тя няма нищо общо с подсладените и фризирани предавания по телевизията хиляда пъти е по-трудно и мръсно. Но по същество и ние като теб караме хората да говорят. Всъщност, никога няма да разберем, как щяха да се развият нещата, заради намесата на Паунс. Какво се случи, когато разбра, че задържаният е информиран? Изхвърчах от помещението и отидох право при Паунс в кабинета му. Той разбра, че е сгафил нещо, защото веднага скочи на крака. Спомням си го ясно. Попитах го, чел е ли е правата на моя човек, отговори да и се почна. И двамата крещяхме един срещу друг. После не си спомням, как точно стана всичко. Не се опитвам да отрека нищо. Просто не си спомням подробностите. Трябва да съм го награбил и да съм го треснал в стъкления панел. И лицето му мина през стъклото. А после някои от момчетата се втурнаха вътре и ме издърпаха. А началникът на участъка ме изпрати да се прибера от дома. Паунс трябваше да иде в болница, за да му оправят носа. От отдела за вътрешни разследвания взеха показания от него и бях уволнен дисциплинарно. После Ервинг се намеси и го промени на принудителен отпуск поради стрес. И ето ме тук. А какво стана с разследването? Онзи тип така и не проговори, получи си адвоката и изчака процедурното освобождаване. Миналия петък Едгар ходил с малкото, което имахме в прокуратурата и там просто вдигнали ръце, казали, че няма да влязат в съда за случай без свидетели, в който има някои незначителни несъответствия. Нейните отпечатъци бяха на ножа. Чудо голямо. В крайна сметка нещата пак се сведоха до същото. Че тя не беше от значение. Поне не толкова, че да рискуват да загубят делото. Нито един от двамата не проговори известно време. Бош предположи, че Хинояс навярно мисли за сходството между този случай и следствието по убийството на майка му. Та в крайна сметка подхвана той. Там някъде се подвизава спокойно един убиец, а оня е тиквеник, заради когато го изтървахме, седи зад бюрцето си, стъклото е подменено, всичко е по-старому. Ето, това е нашата система. Именно за това побеснях, а виж какво получих като отплата. Отстраняване поради стрес и по всичко личи край на кариерата ми. Сега, след като ми разясни обстоятелствата по случилото се, започнах и ноес. Съвсем ясно разбирам причините за гнева ти, но не и крайните мерки, които си предприел. Чува ли си някога израза сляпа минута? Бош поклати глава. По този начин се описва мигът на избухване, често придружен с насилие, причините за което се коренят в натиск върху индивида от различно естество. Те се натрупват и се освобождават в един миг, обикновено бурно, срещу обект, който не е изцяло отговорен за приложения натиск. Ако очакваш от мен да заявя, че Паунс е невинна жертва, забрави го. Няма да го направя. Не искам това. Искам само да анализираш случилото се и да проумееш причините. Не знам, мизериите просто се случват. Когато нападаш физически някого, нямаш ли чувството, че се принизяваш до нивото на онзи, който се е измъкнал безнаказано, ни най-малко? Слушай, какво ще ти кажа? Може да разглеждаш живота ми на колкото част искаш, може да слагаш вътре и земетресения, и пожари, и наводнения, и размирици, дори оня е гаден шибаняк. Но когато се стигне до мен и пълнц в оня е стъклен офис, нищо от изброеното няма значение. Наричай го сляпа минута, изобщо викай му както искаш. Понякога именно тази минута е единственото нещо от значение. В онзи миг там аз постъпих правилно. И ако предназначението на тези срещи е да ме убедят, че съм поступил погрешно, изхвърли го от главата си. Онзи ден Ервинг ме спипа в фоето и ме помоли да се замисля за евентуално извинение. Няма да стане. Аз постъпих правилно. Тя кимна и се размърда смутено на стола си, после погледна часовника си и Бош механично направи същото. Времето му беше изтекло. Май запратих психотерапията обратно в средните векове. А? Не, нищо подобно. Колкото повече научаваш за един човек, колкото повече научаваш за една случка, толкова по-добре разбираш механизма на нещата. Именно това обичам в работата си. При мен въжи същото. Говорил ли си с лейтенант Паунс от инцидента на сам? Видяхме се, когато отидох да оставя ключовете на служебната си кола, беше направил постъпки да ми я отнемат. Влязох в кабинета му и той едва не изпадна в истерия. Паунс е абсолютна мижитурка и мисля, че го съзнава. Те обикновено го съзнават. Бош се приведе леко напред, за да се изправи. Когато погледът му попадна на плика, избутай на края на бюрото. А какво ще стане с снимките? Знаех си, че пак ще ме попиташ за тях. Хинояс е погледна плика и се смръщи леко. Налага се да огледам нещото от няколко страни. Може ли да ги задържа, докато си във Флорида? Ще ти трябват ли там? Задръж ги. 22. Самолетът се приземи на международното летище в Тампа в 4.40 сутринта калифорнийско време. Бош се наведе с зачервени очи към кръглото прозорче до него и за първи път видя флоридски изгрев. Докато самолетът маневрираше по пистата, свали часовника си и премести стрелките му с три часа напред. Изкушаваше се да наеме стая в най-близкия мотел и да се наспи като хората, но нямаше време. Според пътната карта, за да стигне до Венеция, с кола, му трябваха поне около 2 часа. Какво прекрасно, чисто синьо небе! Възкликна жената до него на мястото от към пътеката беше се привела над него, за да хвърли и тя поглед през прозореца. Изглеждаше някъде около 40-те с преждевременно побеляла коса. Поговорили си бяха малко в началото на полета и Бож знаеше, че за разлика от него, тя се връщаше в Флорида за винаги. Живяла бе в лос анджелис 5 години и те изтигаха. Прибираше се у дома. Бош не я попита при кого или при какво се връща, но се зачуди дали косата е била бяла, когато за пръв път е стъпила в Лос Анджелис преди пет години. Да, отвърна той. Тези нощни полети траят цяла вечност. О, не, имах предвид въздуха. Тук няма смог. Бош я погледна. После пак се взря в небето навън. Да, все още няма. Права беше. Небето над Лос Анджелис рядко имаше цвета на вода в басейн срещи, се пухкави бели облачета високо горе. Самолетът спря плавно. Бош стана, Протегна се, за да освободи напрежението в гръбнака си и прешлените му изпукаха. Извади пътната си чанта от багажника над главите им и тръгна към изхода. Влагата го обгърна като мокра кърпа, още щом излезе от самолета и заслиза по стълбичката. Почувства се като в инкубатор. Влезе в снабдената с климатик зала на летището, решен да се откаже от идеята да наеме кола с подвижен гюрук. Половин час по-късно се носеше в друг мустанг под найем по магистрала 275 прекосяваща залива Тампа. Затворил бе плътно прозорците и климатикът работеше на пълни обороти, но по тялото му пак се лееше пот, нужно бе време да свикне с повишената влажност тук. При тази първа среща с Флорида го порази най-много равният като тепсия пейзаж. Цели 45 минути не стигна до нито едно възвишение или на надолнище. Най-сетне пред него се издигна мостът с потискаща грамада от бетон и стомана, струпана след рухването на Стария мост. Бош мина безстрашно през него, със скорост над допустимата. Идваше от подземетръсния лос анджелис където неофициалната скорост за минаване по мостове и по пътни надлези запращаше стрелката в най-тясната страна на скоростомера. След моста магистралата се сля с шосе 75 и то го отведе до Венеция само за два часа. Мина бавно край множеството примамливи мотели с фасади в пастелни тонове но преодолял умората си и продължи да търси магазин за сувенири и телефонен автомат. Намери и двете в търговския център Coral Reef. Магазинът Takis Gifts and Cards отваряше в 10 и имаше още 5 минути. Бош отиде до близкия автомат и потърси информация за пощата в указателя. В града имаше две пощенски станции и Бош извади бележника си, за да уточни кой е пощенският код на Макитрик. Обади се на едната от пощите и разбра, че районът с търсения почтенски код се обслужва от другата. Благодари на служителката и затвори. Магазинът отвори и Бош избра от штанда за поздравителни картички една за рожден ден с ярко-червен плик. Занесе я на касата заедно с карта на града, без дори да прочете написаното пожелание. Хубава картичка! Подхвърли възрастната жена на касата. Сигурно ще й хареса. Движенията й бяха забавени като под вода. Прииска му се да се наведе и да натисне клавишите вместо нея. Влезе в колата си, постави картичката в плика, запечата го и го адресира до Маккитрик и почтенската му котия. После запали колата и отново излезе на пътя. Трябваха му 15 минути, за да стигне с помощта на картата до почтенската станция на Маккитрик. Влезе в почти празна приемна. До плота висеше някакъв старец и бавно надписваше плик. Пред гишето чакаха две възрастни жени и Бош застана зад тях. Интересно срещаше предимно възрастни хора. Приказките за Флорида се оказаха верни. Огледа се и забеляза видеокамерата на стената зад гишето. От положението и прецени, че я бяха поставили тук заради клиентите и евентуален обир, а не за надзор на самите служители, макар че работните им места навярно също влизаха в обсега чудесно извади банкнота от 10 долара, сгъна я и я хвана заедно с плика, после отброи точно сумата за марката. Служителят се пипка цяла вечност с двете жени пред него. Следващият Бош се приближи до гишето, зад което седеше пълен мъж на около 60 години, с внушителна снежно-бяла брада и силно зачервено лице. Създаваше впечатление на вбесен от нещо. Искам марка. Постави на плота дребните монети и плика с десетачката отгоре. Бялата брада се престори, че не я забелязва. Дали вече са разпределили днешната поща по кутиите? Правят го в момента. Подаде марка на Бош и с замах прибра дребните от плота, без да докосне банкнотата и плика. Бош близна марката, залепи я върху плика и го постави върху десетачката. Знаеше, че маневрата му беше забелязана. Това тук трябва да стигне до Чичуми Джейк. Днес е рожденият му ден. Има ли начин някой да го пусне в почтенската му кутия още сега? Искам да я получи, като дойде за днешната си почта. Бих я предал лично, но се налага да се връщам в службата. Бош плъзна плика и десетачката отдолу по-близо до бялата брада. Ще видя какво може да се направи. Човекът изви леко тяло вляво за да прикрие размяната от окото на камерата. Взе плика и десетачката от плота, прехвърли че банкнотата в другата си ръка и я мушна в джоба си. Веднага се връщам, обяви той на оформилата се опашка. Бош излезе в приемната, намери почтенска котия номер 313 и, и, надникна в нея през малкото прозорче. Червеният плик беше вътре заедно с още две бели писма. Отчасти се виждаше адресът на подателя на единия от тях. Общин. Управление. Лос-Анджелис. 900-1021-3. Вероятно точно в него бе пенсионният чек на Макитрик. Беше успял. Излезе от почтенската станция, купи две чаши кафе и кутия понички от закусвалнята наблизо и зачака в Мустанга. Горещината се засилваше, а беше още краят на април. Какво ли ставаше тук през лятото? След час му писна да следи вратата на почтенската станция и включи радиото. Хвана някаква лекция на южняк, евангелист, но му трябваше време, докато осъзнае, че темата на лекцията бе земетресението в Лос-Анджелис. Заслуша се в ужасния акцент. И ви питам, случайно ли се разтресе земята точно в дяволското царство на порока? Аз казвам не. Божият удар по града на неверниците, валящи се в планини от грешно злато, е предупреждение. Знак приятели, поличба за бъдещето. Бош изключи бързо радиото. От почтенската станция току-що беше излязла жена на около 60 години наред с другите неща в ръцете й се открояваше и червеният плик. Тя пресече паркинга и се насочи към сребристо си в Линкълн. Бош инстинктивно записа номера на колата, макар че тук нямаше удобни познанства в съответни служби, за да направи проверка. Очакваше мъж, но възрастта й бе подходяща и Бош реши, че тя е неговият човек. Запали му станга и я изчака да потегли. Жената пое на север по главната магистрала в посока Сарасута. Движението бе убийствено бавно и след около 15 на минути и вероятно около 3 км колата сви наляво по Вамо, после почти веднага кривна вдясно по частен път, засенчен от високи дървета и буйна зеленина. Бош се движеше само на 10 секунди след нея. Наближиха алея за коли и Бош намали. Сред дърветата имаше голяма табела. Добре дошли в пеликан Кол в малки блокове. Пристани, сребристо-сивият Линкълн мина край охранителната будка и зад него веднага се спусна червено-бяла бариера. Подяволите не бе очаквал да налети на опасана с ограда комунална площ. Живял без иллюзията, че това го има само в района на Лос-Анджелис. Погледна пак табелата, обърна колата и се отправи към търговския център наблизо. В обявите за продажба в местния Сарасота Хералд Трибюн фигурираха 8 къщи от Пеликан Колв, но само 3 се продаваха директно от собственика. Бош се обади на първия номер в списъка. Отговори му телефонен секретар, премина на втория номер. Този път се обади жена, която го уведоми, че съпругът и играе голф и не смята за удобно да развежда непознат и с парцела в негово отсъствие. Жената, която отговори на третия номер, го покани да отиде веднага на оглед и добави, че ще приготви прясна лимонада, докато дойде. За миг Бош изпита огризение на съвестта. Смяташе да се възползва безогледно от една непозната която само се опитваше да продаде къщата си. Но пристъпът отмина бързо, нямаше друг начин да се добере до Макитрик, а тя никога нямаше да разбере, че е била използвана. Разбра се с охранителя от будката, получи указание как да стигне до дамата с лимонадата и бавно подкара по алеите сред дървените постройки, оглеждайки се за сребристата кола. Почти веднага разбра, че в комплекса живеят предимно хора в пенсионна възраст. Много от тях караха коли или се разхождаха по алеите и всичките бяха с бели коси и загорели от слънцето лица. Бързо откри сребристата кола, свари местонахождението си с картата, получена от пазача при портала, и вече се канеше да поеме към къщата на жената с лимонадата. Трябваше поне да се разпише там все пак, защо да събужда излишни подозрения. Но в този момент съзря още една сребриста кола. Изглежда, тук си падат по този модел и цвят, помисли той. Извади бележника си и свари номерата на двете сребристи коли с записания там, нито един не съвпадаше. Продължи да обикаля из комплекса, докато най-накрая съзря търсената кола, паркирана в най-отдалечената част на комплекса пред двоетажна дървена сграда, изградена сред прохладна дъбрава. Лесно ще открие Макитрикови. В сградата едва ли имаше повече от 6 апартамента. Направи сверка с картата и най-сетне наистина се отправи към лимонадената дама. Тя живееше на втория етаж на сграда, разположена в другия край на комплекса. Много сте млад, очуди се жената, когато му отвори. Бож за малко щеше да й каже същото, но се въздържа. На вид бе или в средата, или към края на 30-те, поне с три десетилетия по-млада от обитателите на това място, които бе зърнал до момента. Привлекателно лице, с равномерен тен, кестенява коса с дължина до раменете, сини джинси, светло синя риза и черна мъжка жилетка без ръкави с цветни шарки отпред. Допадна му липсата на силен грим, харесаха му сериозните и зелени очи. Казвам се, Джасмин. Вие ли сте господин Бош? Да, Хари. Обадих се преди малко. Бързо дойдохте. Бях наблизо. Тя го покани да влезе и се захвана с изброяването. Както е посочено в обявата, тук има три спални. Голямата е с отделна баня. Втората баня е в коридора. Но най-хубавото нещо тук е гледката. Посочи остъклената стена с плъзгащи се панели, откъдето се откриваше широка панорама към огромно водно пространство и живописни островчета с мангови горички и склоните на които се стрелкаха стотици птици. Имаше право, гледката бе великолепна. Какво гледаме в момента? Запита Бош. Литъл Сарасота Бей. Не сте от тук. Бош кимна и отбеляза на ум грешката си. Не трябваше да допуска необмислени въпроси. Вярно, не съм тукашен, но имам намерение да се преместя. От къде? От Лос Анджелис. Много хора го напускат. Земята там явно не желая да се окрути. Така е. Поведе го по един от коридорите към спалнята. Бош веднага усети противоречието между атмосферата на дома и излъчването на жената. Тук всичко беше старо и тъмно. Тежко махагоново писалище, нощни шкафчета в същия стил, нощни лампи с орнаменти и абажури от брокат. Стаята миришеше на старост и определено не бе нейната спалня. Обърна се и на стената до вратата забеляза маслен портрет на жената до него. Там бе по-млада, с по-слабо и по-сурово лице. Бощ тък му се питаше, що за човек би закачил собственият си портрет в спалнята си, когато забеляза подписа в долния ъгъл на платното джаз. Вие сте художникът. Да, баща ми го искаше тук. Трябваше да го сваля. Пристъпи към стената и се залови да сваля картината. Баща ви ли? Бош се приближи да й помогне. Да, подарих му я преди много години. На времето бях благодарна, че все пак не я окачи в хола, за да е постоянно пред очите на гостите му, но и тук е прекалено натрапчиво. Обърна картината и я е облегна на стената. Бош най-сетне се ориентира. Този апартамент е на баща ви. Правилно. Тук съм заради обявата. Искате ли да видите банята? Има и джакузи. Не е отбелязано във вестника. За да стигне до банята, Бош мина много близо до нея. Погледна инстинктивно ръцете й и отбеляза, че няма пръстени. Лъхна го жесминов аромат, като името й. Нещо го теглеше към нея, но не знаеше дали се дължеше на възбуда от лъжливия претекст, довел го тук, или бе истинско притегляне. Накрая реши, че причината вероятно е силното физическо и психическо изтощение. Защитните му прегради бяха свалени. Хвърли на банята бърз поглед и излезе. Сам ли живееше? Баща ми ли? Да, сам. Майка ми почина, когато бях дете. Той почина по Коледа. Моите съболезнования. Благодаря. Какво още ви интересува? Е, нищо. Обикновено любопитство. Исках да разбера кой е живял тук. Имах предвид какво друго желаете да научите за имота. О, е, нищо. Тук е много хубаво. Още опипвам почвата. Не съм сигурен какво точно искам. Аз, е, защо дойдохте тук, господин Бош? Моля. Защо сте тук, господин Бош? Не сте дошли за жилището. Та вие дори не го оглеждате. В тона и нямаше гняв. Той изразяваше само увереност в умението да разчита правилно намеренията на хората. Бош усети, че се изчервява. Бяха го разкрили. Аз просто разглеждам наоколо. Обяснението направо издишаше, но в момента не успя да измисли нищо друго. Тя долови затруднението му и милостиво охлаби натиска. Извинявайте, не исках да ви смутя. Желаете ли да видите останалата част от апартамента? А, три спални ли казахте? Прекалено голям е за мен. Да, три. Написано беше в обявата. Слава богу, че нямаше как да почервенее повече. О, сигурно съм го пропуснал. А, благодаря, че ме разведохте. Жилището е много хубаво. Прекоси бързо дневната и се насочи към вратата. Отвори я е и се обърна да я погледне. Тя го изпревари. Нещо ми подсказва, че историята си я бива. Моля? Нещото, с което се занимавате. Ако случайно изпитате желание да я споделите с някого, телефонният номер е във вестника. Но вие вече го знаете. Бош кимна унемял. Прекрачи прага и затвори вратата зад гърба си. 23. Докато стигна до сградата с паркираната сребриста кола отпред, лицето му възвърна нормалния си цвят, но още не се бе съвзел напълно от разобличението преди малко помъчи се да се отърси от случилото се и да се съсредоточи върху предстоящата задача. Паркира колата, пристъпи към вратата на първия етаж най-близо до Линкълна и почука. Отвори му старица и се вторачи стреснато в него. Тя стискаше дръжката на количка с кислородна бутилка. Две прозрачни пластмасови тръбички се извиваха зад ушите и минаваха по бузите към ноздрите й. Извинявайте за безпокойството. Търся семейство Маккитрик. Тя немощно вдигна костеливата си ръка, свия филмрук и посочи с палец нагоре. На горния етаж ли? Старицата кимна. Благодаря и се запъти към стълбището. Отвори му жената, която бе взела червения плик и Бош въздъхна облегчено, като че ли най-сетне се бе добрал до целта на живота си. Госпожа Маккитрик. Да. Бош и показа значката, като внимаваше двата му пръста да покриват надписа Лейтенант. Казвам се Хари Бош и съм детектив от полицейското управление на Лос-Анджелис. Бих желал да разговарям с съпруга ви. Тя се смръщи огрижено. Той го напусна преди 20 на години. Става дума за стар случай. Изпратиха ме да се срещна с него. Защо не телефонирахте? Не разполагахме с телефонния ви номер. Той тук ли е? Не. При лодката е. Ще ходи за риба. Къде е тя? Може би ще успея да го намеря, преди да е тръгнал. Той не обича много изненадите. Който и да съобщи за мен, появата ми пак ще е изненада. Трябва да поговоря с него, госпожо Маккитрик. Вероятно бе свикнала да се подчинява на нетърпящия възражения тон на полицайите. Заобиколете тази сграда от тук и тръгнете надолу край следващите три. Завивате наляво и ще видите пристаните. Къде се намира лодката му? На Кей номер 6. Нарича се Трофи. Няма да го изпуснете, чака да му занесе обяда. Благодаря. Вече почти беше стигнал до ъгъла, когато жената извика зад него. Детектив Бош да направи ли и за вас един сандвич? Не знам колко ще остана, но би било много мило от ваша страна. Благодаря. Едва сега Бош се сети, че оная жена, Джасмин, така и не му предложи обещаната лимонада. 24. Откри пътечката към пристана след 15 минути, а там лесно намери Маккитрик. На Кея бяха привързани 4 лодки, но само в една от тях имаше човек. Мъж с тъмен загар и снежно бяла коса работеше нещо до борда, наведен над мотора. Бош не отклони втренчения си поглед от него, докато се приближаваше, но той като че ли нямаше нищо общо с спомена, съхранен в съзнанието му за оня човек в тъмен костюм, който го беше издърпал от басейна преди толкова години. Мъжът търпеливо чувъркаше с отвертка мотора. Облечен беше с къси панталони в цвят, каки и бяла риза, прекалено избеляла и захабена вече за голф, но идеална за риболов. Лодката бе около 6 метра и имаше малка кабина в предната част. На специални държани бяха закрепени 4 въдици по две за всяка страна. Бош нарочно спря на дока от към задната страна на лодката. Искаше да бъде на разстояние от Маккитрик, когато му показва значката на Паунс. Усмихна се. Никога не съм предполагал, че ще видя някой от холивудския отдел убийства толкова далеч от дома си. Маккитрик вдигна глава. Лицето му бе безизразна маска. Грешиш. Домът ми е тук. Бях далеч от къщи точно когато бях там. Бош кимна и показа значката, както я бе показал и на госпожа Макитрик. Казвам се Хари Бош и съм от отдел убийства. Участък Холивуд. И аз така разбрах. Сега бе е негов ред да изрази очудване. Кой от Лос Анджелис би могъл да издаде на Макитрик намерението му да дойде тук? Споделил бе плановете си единствено на Хиноес, но не допускаше тя да до го е направила. Макитрик разреши загадката, посочвайки мобифона на командното табло. Жена ми се обади. О, защо сте тук, детектив Бош? На времето там работехме по двойки. Така беше по-безопасно. Толкова ли сте закъсали щата, че сега действате по-единично? Партньорът ми се занимава с друг стар случай. Поради естеството на задачата сметнаха, че не могат да харчат пари за командировачни на двама души. Чакам да чуя за какво става дума. Имаш ли нещо против да сляза долу? Заповядай! Ще отплавам веднага, щом жена ми донесе обяда. Бош тръгна по тясното отклонение на Кея край страничния борт на лодката и слезе в нея. Допълнителната тежест я поразклати за момент, но после тя пак се успокои. Маккитрик вдигна капака на мотора и се залови да го напасва на мястото му. Бош се почувства отчаиващо не на място с ежедневните си обувки, черни джинси, тениска в защитен зелен цвят и черно спортно яке. Горещо му беше, и той свали якето, сгъна го грижливо и го остави на един от столовете на палубата. Какво смяташ да ловиш? Каквото клъвне? А ти? Макитрик се втренчи в него. Очите му имаха тъмно цвят на бирена бутилка. Сигурно си чул за земетресението, нали? Кой не е чул? Изживях и земетръси, и урагани. Затова предпочетох да ви оставя тресачките. Ураганите имат едно голямо предимство. Знае се за тях предварително. Да вземем, например, Андрио вярно направи големи порази, но какво ли би било, ако никой не знаеше кога точно ще удари? А точно така се получава при земетресенията. Трябваше му време, за да се сети, че Андрю бе името на урагана, опустошил бреговете на Южна Флорида преди няколко години. Кой помни всички природни бедствия по света? Стигаха и онези в Лос-Анджелис. Бош се вгледа в залива. Над водата скочи риба, последваха я и другите от пасажа и слънцето пречупи лъчи в сребристите им телца погледна Макитрик и тък му се канеше да му обърне внимание на изкрящия им танц. Когато се сети, че човекът до него навярно се наслаждава на тази гледка всеки Божи ден, кога напусна Лос Анджелис. Преди 21 години. Навъртях 20-така и в службата и се ометох. Дръж твоя проклет град за себе си, Бош. Трескаме за Триса, като помисля само, че бях там по време на труса Силмар през 71-а. Събори една болница и няколко магистрали. По онова време живеехме в Тахунга на няколко мили от епицентъра. Никога няма да забравя онова ужасно преживяване. Сякаш дяволът се среща с Господ в стаята ти, а реферът си ти. Страхотен ужас беше. Та какво общо има земетресението с появата ти тук? Странно звучи, знам, но е факт, че от тогава убийствата значително намаляха. Навярно хората са станали по-цивилизовани, знам ли. Ние, може би не е останало нищо, за което да си струва да убиваш. Вероятно, обикновено в отдела се разглеждат средно по 70-80 убийства годишно. Не знам колко са били по твое време, но горе-долу по-малко от половината. Тогава бе по-кротко. Е, тази година се движим доста под чертата и ни остана време да се върнем назад към някои стари, неразкрити случаи. Всеки в отдела получи своя дял. В един от моите случаи фигурира твоето име. Сигурно знаеш, че партньорът ти от онова време е починал, да ти оставаш. Ено е мъртъв, по дяволите, не знаех. Би трябвало да го чуя по-рано, но няма значение. Да, мъртъв е. Съпругата му получава пенсионните чекове. Съжалявам, че трябваше аз да ти го съобщя. Няма нищо. Двамата сено всъщност. Е, да, вярно, бяхме партньори, но само толкова. Тук съм, защото той е мъртъв, а ти си жив. За кой случай става дума? Марджори Лоу. Изчака на празно реакция от страна на Маккитрик. Сещаш ли се? Тялото е било намерено в контейнер за буклук в уличка зад. Виста, по-точно зад булевард Холивуд, между Виста и Гауър. Спомням си ги всичките, Бош. Независимо дали бяха разкрити или не, спомням си всеки един от тях по дяволите. Но не си спомняш мен, помисли Бош. Така е, между Виста и Гауър. Та какво за него? Остава неразкрит. Знам много добре, отвърна Маккитрик и повиши глас. Работих върху 63 случая за 7-те години, прекарани в отдел убийства. Работих в Холивуд, Уилшир, после в отдел грабежи, убийства. Изчистих 56 от тях. А днес се смятате за големи късметлии, ако успеете да изчистите половината от случаите си. Готов съм веднага да се обзаложа на каквото искаш. И ще спечелиш. Професионалното ти досие е отлично. Тук не става дума за теб, Джейк. Дошъл съм заради разследването. Я не ми викай, Джейк. Та да, аз не те познавам. Виждам те за първи път в живота си. А, чакай малко. Бош го зяпна, поразен от възможността, все пак да си спомня за онзи басейн. Но после разбра, че Маккитрик бе замълчал заради появата на жена му в дъното на пристана с хладилно контейнерче в ръка. Маккитрик я изчака мълчаливо да го остави върху дъските на дока, после протегна ръка и го прибра в лодката. Детектив Бош, няма ли да ви е горещо в тези дрехи? Запита госпожа Маккитрик. Ако искате, елате до къщи за чифт си, панталони и някоя от тениските на Джейк. Ще дойдете ли? Бош погледна Маккитрик. После нея. Не, благодаря, госпожо. Така ми е добре. Нали ще ходите за риба? А. Всъщност не съм поканен и... О, Джейк покани човека да те придружи. Нали все си търсиш компания? А ще научиш и за случилите се в твое отсъствие кървища, по които си падаше на времето в Холивуд. Макитрик изгледа жена си и Бош отчетливо долови борбата у него между дивите коне на гнева и уздите на задръжката. Успя да обоздае раздразнението си. Благодаря за сандвичите, Мери. Отговори той спокойно. А сега ни остави сами, моля те. Тя го изгледа смръщено и окорително поклати глава, сякаш порицаваше разглезено хлапе. Отдалечи се безмълвно към дома им. Двамата също мълчаха, застинали отчуждено в лодката. Бош заговори пръв, Опитвайки се да нормализира нещата. Тук съм само за да задам няколко въпроса за разследването тогава. Не намеквам, че е имало нещо наредно. Натовариха ме просто да си създам собствено мнение по въпроса. Това е всичко. Пропускаш нещо съществено. Какво имаш предвид? Това, че ми разправяш, врели не кипели. И в него надигнаха глави дивите коне на гнева. Раздразни се от подозрителността на човека срещу него, макар че не би трябвало да очаква друго. Изкушаваше се да захвърли маската на добряка и да притисне Маккитрик, но се въздържа. Усещаше, че зад странното поведение на Маккитрик се криеше някаква важна причина. Нещо в този стар случай се бе заклещило у него като трън в пета. Успял бе да го изтика настрани и да притъпи непрестанното дразнение, но не и да го отхвърли напълно и да го забрави веднъж за винаги. Бош трябваше да го изкара наяве, трябваше да го накара да говори за него. Преглътна гнева си и се опита да запази спокойствие. Защо смяташ, че дрънкам врели не кипели? Запита той. Макитрик се бе обърнал с гръб към него с ръка някъде потруля. Бош не виждаше ясно какво прави. Вероятно търси връзката с ключовете за лодката. Защо дрънкаш врели не кипели ли? Отвърна му Макитрик, обръщайки се с лице към него. Ще ти кажа защо? Защото навираш под носа ми значка, когато и двамата прекрасно знаем, че нямаш такава. Макитрик беше насочил към Бош дулото на барета. 22. Пистолетът бе малък, но достатъчно ефективен на такова разстояние. А освен това бе в ръцете на човек, който знаеше как да го използва. Господи, какъв ти е проблемът, бе, човек? Нямах никакви проблеми, преди да се появиш тук. Бош вдигна ръце пред гърди. Чакай, успокой се. Ти се успокой. Свали проклетите си ръце надолу. Искам да хвърля още един поглед на значката ти. Извади я и я хвърли насам. Бавно. Бош се подчини, опитвайки се да огледа пристана, без да завърта глава повече от 5-6 см. Намираше се на напълно пуст пристан, сам и невооръжен. Хвърли служебния си портфейл в краката на Макитрик. А сега искам да заобиколиш мостика и да идеш на кърмата в онзи край. Застани до парапета, така, че да те виждам. Знаех си, че все някой ще се опита да се ебава с мен някой ден. Сбъркал си човека и деня. Бош се подчини хвана се за парилата при кърмата, за да не залита и се извърна с лице към Макитрик. Без да изпуска Бош от очи, той се наведе и вдигна портфела, после влезе в кабината, оставяйки пистолета върху пулта за управление. Нямаше смисъл да опитва нещо, Макитрик ще го изпревари. Бившето Ченге се наведе, врат на нещо и моторът весело запя. Какви ги върши Макитрик? Аха, сега вече съм Макитрик, а? А къде остана Джейк? Отиваме за риба, драги. Нали искаше да ловиш риба? Точно това и ще направим. И още нещо. Опиташ ли се да скочиш от лодката, ще те застрелям във водата, без да ми мигне окото. Спокойно, нямам намерение да скачам. Сега се наведи през парапета. Откачи онова въже от куката и го метни на кея. Бош изпълни нарежданията му. Маккитрик откачи и другото въже от кнехта, върна се до пулта за управление и изкара лодката плавно от пристана на заден ход. А после даде пълен напред и Бош усети полаха на топлия солен бриз, който бързо изсуши под там. Ще скочи, щом ни излязат от залива или щом се приближат до други лодки. Смайваш ме. Защо си без желязо? Що за полицай си, след като се разхождаш без иотията? Наистина съм полицай, Маккитрик. Нека ти обясня. Нямам нужда от обяснения, мой човек. Знам всичко за теб. Маккитрик разтвори портфейла и се вгледа в служебната карта и златната лейтенантска значка. Изчете написаното и хвърли портфейла обратно на таблото. Какво знаеш за мен, Макитрик? Все още ми е останал някой и друг здрав зъб, както и някой от старите връзки в управлението. Още щом жена ми се обади, звъннах на приятел, който знаеше всичко за теб. Ти си в отпуск, Бош, принудителен отпуск. Само ти знаеш за какъв дявол ми надрънка уния щуроти и за земетресението. Изглежда си решил да заработиш нещо допълнително, докато не си на работа. Грешиш. Така ли? Щом излезем в открити води, ще ми кажеш откровено кой те праща или ще нахраня рибите с теб. Казах вече, че не ми пука. Никой не ме е пращал. Аз сам се пратих. Макитрик удари с длан червения бутон на пулта. Лодката рязко дръпна напред, предницата се вдигна нагоре и Бош бе принуден да се вкопчи в парилата, за да не падне назад. Дрън-дрън! Изкрещя Макитрик на трева на мотора. Гаден лъжец. Излъгаме преди и сега пак лъжеш. И слушай ме, закрещя и Бош. Каза, че си спомняш всеки един от случаите си, нали? Да, по дяволите, не мога да забравя нито един. Намали малко. Макитрик дръпна ръчката назад, лодката се успокои и шумът позаглъхна. При случая с Марджори Лоу се е наложило ти да свършиш мръсната работа. Това помниш ли го? Помниш ли кое наричаме мръсна работа? Трябвало е да съобщиш на най-близкия роднина. Трябвало е да го кажеш на синай. Там, в Макларън. Това го има в докладите, Бош. Така че, замълча внезапно и се втренчи в него. После отново отвори портфейла и пак прочете името от служебната му карта. Вдигна лице към Бош. Помня това име. Плувният басейн там. Ти си хлапето. Да, аз съм хлапето. 25. Макитрико остави лодката да се клатушка по плитчините на Литъл Сарасута Бей, докато Бош разказваше историята си. Не му зададе никакви въпроси. Просто слушаше. При една от моментните паузи на Бош той се пресегна към хладилната чанта. Отвори я, извади две бири и подаде едната на Бош. Ламарината на котията беше ледоностудена на пипане. Бош не отвори котията с бира, докато не завърши разказа си. Не премълча нищо, даже сподели с Макитрик за конфликта с Паунс, макар да нямаше връзка с случая. Ако се съди по гневната и странна реакция на Макитрик, вече предчувстваше, че не е бил прав в преценката си за старото Ченге. Беше долетял във Флорида, вярвайки, че ще се сблъска или с корумпирано, или с Ченге, без да е сигурен кое би го подразнило повече. Обаче сега вярваше, че Макитрик е човек, преследван от спомените си и демоните на погрешно направен избор от преди толкова години. Бош смяташе, че сега му е времето да види изваждането на този трън от петата и собствената му прямота е най-добрият начин да го постигне. Това е моята история, завърши той накрая. Надявам се, че жена ти е пакетирала повече от две фонази чанта. Той вдигна кутията и погълна на един дъх почти една трета от съдържанието й. Усещането в гърлото бе божествено под жарките лъчи на следобедното слънце. О, там, откъдето дойде тази, има още много нейни посестрими, отвърна Макитрик. Искаш ли сандвич? Още не. Да, значи сега искаш да чуеш моята история. Затова и дойдох тук. Хубаво. Нека първо стигнем и там, при рибата. Маккитрик включи отново мотора и те се устремиха на юг през залива, следвайки маркировката на фарватера. Бош най-после се сети, че в джоба на якето си има слънчеви очила и си ги сложи. Вятърът сякаш духаше от всички посоки и понякога топлината му се заменеше от хладен полъх, идващ от повърхността на водата. Бош не се бе качвал на лодка и не бе ходил за риба от години. За човек, към когото преди 20 минути е било насочено оръжие, се чувстваше доста добре. Щом заливът се превърна в канал, Маккитрик дръпна лоста назад и намали. Махна с ръка на някакъв човек на мостика на грамадна яхта, завързана пред един крайбрежен ресторант. Бош не можа да разбере дали се познаваха или това бе просто съседски жест на учтивост. Води я право към фара на моста, каза Маккитрик. Какво? Поеми го. Маккитрик отстъпи назад от руля и влезе в рубката. Бош бързо застана за труля, забеляза червения знак, закачен в средата на висящ мост на около половин миля и справи курса по него. Хвърли поглед през рамо и видя, че Маккитрик изважда на Илонов плик с дребни рибки от една котия на палубата. «Да видим кой е тук днес», каза той. Пристъпи към борда на лодката и се надвеси изцяло над стойката за харпуна. После заудря с отвора на длан по страничния борд. Маккитрик се изправи, огледа водната повърхност и повтори движението. Какво става? Попита Бош. Още докато го изричаше, един дълфин изкочи от водата и се гмурна на не повече от пет стъпки от мястото, където стоеше Маккитрик. Той се стрелна като сива, лъскава светкавица и в първия миг Бош не разбра какво вижда. Обаче делфинът бързо се появи пак на повърхността. Задържа главата си над нея и задардори. Звукът приличаше на смях. Маккитрик пусна две рибки направо в отворената му уста. Това е сержанта, забелязваш ли белезите му? Бош хвърли последен поглед към моста отпред, за да се увери, че горе-долу поддържат верния курс, след което отстъпи назад от руля. Дълфинът още си стоеше на мястото. Маккитрик посочи с пръст във водата перката му. Бош забеляза три бели ивици, набраздили гладкия му си в гръб. Един път се приближил много близо до нечи винт и той го разрязал. Хората от Молт Марин нагоре по течението се погрижили за него. Обаче белезите така и си останали. Три ивици, като нашивки на сержант. Бош кимна, докато Маккитрик подхвърляше още риба на Делфина. Без да поглежда напред, за да провери дали са се отклонили от курса, Маккитрик каза, по-добре се върни за руля». Бош се обърна и видя, че доста се бяха отклонили. Върна се обратно на руля и възстанови правилния курс. Остана там, а Маккитрик стоеше отзад и хранеше дълфина, докато не минаха под моста, Бош реши, че може да го изчака. Дали разговорът щеше да се проведе, докато излизаха в открити води или навръщане в пристана, нямаше значение. Той щеше да получи цялата история на Маккитрик. Нямаше да си тръгне, без да я е чул. Десет минути след моста излязоха в един канал, който ги отвеждаше право в мексиканския залив. Маккитрик закачи стравта на две от въдиците и отпусна около 100 метра корда от всяка след което поеруля от ръцете на Бош и се опита да надвика шума на вятъра и боботенето на мотора. Искам да я отведа към рифовете. Ще се плъзнем леко натам, после ще дрейфуваме в плитчините. Тогава и ще говорим. Планът звучи добре, извика и Бош в отговор. Нищо не се закачи на въдиците и на около две мили от брега Макитрик спря мотора и каза на Бош да събере едната въдица, докато той се оправя с другата. На Бош, който бе левичар, му трябваха няколко минути, за да координира движенията си около въдицата, нагласена за десняк. Но в крайна сметка на устните му се изписа усмивка. Май не съм се занимавал с това, откакто бях хлапе, в Макларан от време на време ни качваха на автобуса и ни водеха до Малибу Пайер. Господи, онзи Кей още ли е там? Аха, заливчето сигурно вече е заприличало на помийна яма. Сигурно. Маккитрик се разсмя и поклати глава. Защо продължаваш да стоиш там, Бош? Струва ми се, че не изгарят от желание да те имат в отдела си. Бош се замисли, преди да отговори. Коментарът беше верен, но той се запита дали бе просто предположение от страна на Макитрик или източникът му там го беше споделил. На кого си се обаждал, за да питаш за мен? Нямам намерение да ти казвам. Той за това и говори с мен, защото знаеше, че няма да ти кажа. Бош кимна в знак, че приема положението без повече въпроси. Ами прав си, отвърна. И аз мисля, че не изгарят от желание да се върна. Обаче не знам. Като че ли колкото повече дърпат чергата на една страна, толкова повече аз я дърпам на другата. Имам чувството, че ако спрат да ме молят или натискат да напусна, вероятно сам ще го пожелая. Мисля, че разбирам какво искаш да кажеш. Маккитрик застопори двата пръта, които бяха използвали, и започна да наглася другите кукички и тежести. Ще използваме кефали. Бош кимна представа си нямаше за какво става дума. Обаче внимателно се вгледа в действията на Макитрик. Реши, че може би е крайно време да се понаучи. Значи си се отеглил веднага след 20-та година. Какво прави след това? Това, което виждаш в момента. Върнах се обратно тук. Аз съм от Палмето, нагоре по брега, купих си лодка и станах риболовен водач. Занимавах се с това още 20 години и сега се отеглих. Ловя си за собствено удоволствие по дяволите. Бош се усмихна. Палмето, не се ли казваха така онези огромни хлебарки? Не. Хъм. Всъщност, да, обаче това е име и на вид палма. От него идва и името на града, а не от хлебарките. Бош кимна и се загледа как Маккитрик отваря плик с парчета кефал и забожда на всяка кукичка по едно. След като си отвориха нови бири, двамата седнаха до въдиците от двете страни на лодката и зачакаха. А как тогава си се оказал в Елвей? попита Бош. Какво беше казал някой за пътуването на Запад на младите хора? Ами след капитулацията на Япония минах през Лос-Анджелис на път към къщи и видях онези планини, които се издигаха направо от морето високо в небесата. По дяволите онази първа вечер в града ядох в Дерби. Тък му бях на път да си изпразня портфейла до дъно, когато знаеш ли кой ме видя там, както си бях с униформа, и плати сметката ми. Проклетият Кларк Гейбъл. Не се майтапя. Направо се влюбих в мястото и ми трябваха почти 30 години, за да проумея. Всъщност Мери е от Л.А. Родом и духом. Обаче на нея и тук и харесва. Той кимна, сякаш да убеди сам себе си. Бош помълча за известно време, докато Маккитрик се взираше назад в спомените си. Той беше готин тип. Кой? Кларк Гейбъл. Бош смачка празната консерва в ръката си и си взе друга бира. Е, разкажи ми за случая, подхвана той, след като я отвори. Какво стана? Знаеш какво е станало, ако си прочел папката. Всичко си беше там. Потулиха го. Единият ден имахме разследване, а на следващия вече пишехме никакви ефективни следи на този етап палячовщина. Ето защо си спомням случая така отчетливо. Не биваше да го правят. Кои са те? Нали знаеш важните клечки? Какво направиха? Взеха ни следствието под носа. А Ено им го позволи. Той беше изключил някаква сделка с тях. Мамка му, Маккитрик горчиво поклати глава. Джейк, опита Бош. Този път не получи протестно избухване, задето се бе обърнал към него на малко име. Защо не започнеш от самото начало? Имам нужда да науча всичко, каквото знаеш. Маккитрик помълча, докато навиваше кордата. Неговата стръв не беше докосната. Той я хвърли отново, пъхна пръчката в една от стойките и си взе друга бира. Извади изпод конзолата шапка с козирка «Тампа Бей Lightning и си я сложи на главата. Облегна се на парапета, сбирата в ръка и погледна Бош. Хубаво, синко, слушай, нямам нищо против майка ти. Просто ще ти го разкажа така, както го чувствах на времето, става ли? Точно това искам от теб. Искаш ли шапка? Така ще изгориш. Нищо ми няма. Макитри кимна и най-сетне започна. Добре, значи обаждането се получи вкъщи. Беше събота сутринта. Един от пешите патрули я намерил. Тя не беше убита в алеята. Поне това беше ясно. Бяха я нахвърлили там. Докато стигна до мястото от Тахунга, екипът по обработка на местопрестъплението вече бе там. Моят партньор също беше пристигнал. Ено, той беше шефът, затова и бе дошъл пръв. И бе поел нещата в свои ръце. Бош остави въдицата си на стойката и отиде до якето си. Имаш ли нещо против да си водя записки? Не, нямам. Мисля, че откакто се оттеглих, все съм се надявал и чакал някой да се погрижи за този случай. Давай нататък. И така е едно бил начало. Аха, той беше отговорникът. Трябва да разбереш нещо. По това време бяхме натрупали като екип само около 2-3 месеца. Не бяхме гъсти. След това разследване така и не станахме. Аз се откачих от него след около година. Подадох молба за преместване. Пратиха ме в пак отдел убийства. По-късно изобщо не поддържах връзка с него. Той също. Добре. Та какво стана с следствието? Така всъщност нещата си вървяха както трябва. Минавахме по етапния ред. Имахме списък на евентуалните и контакти. Получихме го от момчетата в отдела за борба с порока и работихме по него. В евентуалните контакти включваха ли се клиентите и в папката последствието нямаше никакъв списък. Мисля, че имаше и някои клиенти. А списъкът не влезе в документацията по нареждане на Ено. Нали си спомняш, че ти казах кой водеше парада? Да, да. Джони Фокс фигурираше ли в списъка? Аха, той бе начело. Той бе неният. Хеме, менеджер и... Сводника ти искаш да кажеш. Маккитрик го погледна. Да, точно така. Не бях сигурен дали ти. Хъм. Зарежи го. Давай нататък. Джони Фокс беше в списъка. Разговаряхме с почти всички нейни познати и всеки от тях го описваше като наистина подъл тип имаше си и досие. Бош се сети за заявлението на Мередит Роман, че е била бита от него. Подочухме, че тя се опитвала да се измъкне от Фокс. Не знам защо. Или за да движи нещата си сама, или за да излезе на чисто. Кой знае? Чухме, че тя е искала да излезе на чисто. Прекъсна го Бош. По този начин е щяла да има възможност да ме измъкне от приюта. Почувства се глупаво, задето го беше казал, защото думите му нямаше как да прозвучат убедително. Както и да е, отвърна Макитрик. Важното бе, че Фокс сигурно не е умирал от щастие по въпроса. Това съответно го поставяше начело в списъка на заподозрените. Обаче не сте могли да го намерите. В хронологичния доклад пишеше, че сте наблюдавали жилището му. Да, той беше нашият човек. Имахме отпечатъци, свалени от колана, от оръжието на престъплението. Обаче нямахме неговите, за да ги сравним. Джони бе прибиран на няколко пъти преди това, но така и не го бяха картотекирали. И никога не бяха взимали отпечатъците му. Така че действително се налагаше да го приберем. Какво ти говореше това, че го били прибирали, но без да го картотекират? Макитрик довърши бирата си, смачка котията и отиде до кофата за отпадъци в задната част, за да хвърли. Честно казано, по нова време не го проумявах. Сега, естествено, е очевидно. Той си е имал ангел-хранител. Кой? Ами един ден когато наблюдавахме жилището на Фокс в очакване да се появи, получихме съобщение по радиото да се обадим на Арно Конклин. Той искал да разговаря с нас за случая. Колкото се може по-скоро. Е, това вече беше шибано обаждане. По две причини. Първо, Арно тогава беше истински орел на правосъдието. Оглавяваше градските командоси, блюстители на морала. И след около година пред него се очертаваше вакантно място в областната прокуратура. Втората причина бе, че бяхме поели случая едва преди няколко дни и не се бяхме доближавали и на миле разстояние от прокуратурата. И така изведнъж, като гръм от ясно небе, най-голямата клечка от прокуратурата пожелава да ни види. Мисля си, всъщност не знам какво точно започнах да си мисля тогава. Просто знаех, че... Хей, при тебе клъвна! Бош погледна въдицата си и забеляза, как тя ненадейно се огъна от рязко дръпване на кордата. Макарата се завъртя, щом рибата задърпа кукичката. Бош сграбчи въдицата и рязко я засече назад. Куката се бе заклещила здраво. Започна да навива макарата. Но рибата явно бе доста жизнена и борбена и издърпваше повече, отколкото той навърташе. Маккитрик пристъпи към него и застопори макарата, което веднага доведе до по-отчетливо извиване на пръта. Дръж въдицата нагоре, дръж я нагоре, посъветва го Маккитрик. Бош последва указанията му и се бори с рибата в продължение на 5 минути. Ръцете го заболяха. Усети напрежение в мускулите на гърба си. Маккитрик си сложи ръкавици и когато рибата най-после се предаде и Бош я придърпа до лодката, се наведе, пъхна пръсти в хрилете й и я вдигна на борда. Бош видя блестяща, сивосинкава риба, която изглеждаше красива под лъчите на слънцето. Уахо, каза Маккитрик. Какво? Маккитрик вдигна тялото и хоризонтално. Оаху. Там, в скапарските ви ресторанти, в Лос Анджелис Май, викате он. А ние тук я наричаме Оаху. Като се сготви, месото става бяло като на камбала. Искаш ли да я запазиш? Не върни я обратно. Красива е. Маккитрик грубо издърпа куката от зяпналата уста на рибата, после подаде улова на Бош. Искаш ли да я подържиш? Сигурно тежи някъде около 6 кг. Не, не изпитвам нужда да я държа. Бош се приближи и прокара длан по хлъзгавата кожа на рибата. Почти виждаше образа си отразен в люспите й. Кимна на макитрик и рибата бе хвърлена обратно във водата. Тя остана неподвижна за няколко секунди, на две стъпки под повърхността. Посттравматичен стресов синдром, помисли си Бош. Накрая рибата сякаш излезе от унеса и се стрелна надолу към дълбините. Бош окачи кукичките в една от гайките на въдицата, след което я постави на стойката й беше приключил с риболова за днес. Взе си поредната бира от хладилната чанта. Ако искаш сандвич, взимай си, подвикна Макитрик. Не, благодаря. На Бош му се щеше рибата да не ги бе прекъснала. Ти тък му казваше, че сте получили обаждане от Конкин. Да, Арно. Обаче не бях разбрал добре. Молбата за среща се отнасяше само до Клод. Не за мен. Ено отиде сам. Защо сам? Така и не разбрах. Ай той се престори, че не знае за какво става дума. Просто предположих, че е, защото двамата с Арно вече са имали вземане-даване. Обаче не си знаел по какъв повод. Аха, Клод Ено беше с около 10 години по-възрастен от мен. Така че по-давна играеше на сцената. Та какво стана? Ами не мога да ти кажа с точност. Знам единствено това, което ми съобщи партньорът за разговора. Нали разбираш? Маккитрик му намекваше, че е нямал доверие в партньора си. И самият Бош познаваше това чувство, за това кимна, че го разбира. Продължавай. Той се върна от срещата и каза, че Конклин наредил да свалим подозренията от Фокс, защото той нямал отношение към случая и всъщност бил един от информаторите за някои разследвания на специалния му отряд в прокуратурата. Казал, че Фокс бил важен за него и не желаял да бъде компрометиран или притискан, особено за случай, в който нямал никакъв пръст. Откъде на къде Конклин е бил толкова сигурен? Нямам представа. Обаче Ено ми каза как заявил на Конклин, че никой помощник прокурор, независимо колко важен е, не може да каже кой е чист за полицията, тъй че нямало да отстъпим, докато не поговорим лично с Фокс. След това контриране Конклин казал, че лично ще доведе Фокс за разговор и взимане на отпечатъци, но само ако сме го направили на негова територия, което ще рече в неговия кабинет в старата сграда на съда. Сега вече я няма. На нейно място построиха онова грамадно, паралелен и педно нещо, точно преди да напусна града, ужасно изглежда. Какво стана в кабинета? Ти присъстваше ли? Бях там, обаче така и нищо не стана. Поговорихме си с него. Фокс беше там заедно с Конклин, също и с нациста. Нациста ли? Дясната ръка на Конклин, Гордън Мител. И той е бил там. Аха. Мисля, че той, така да се каже, деше над Конклин, докато Конклин деше над Фокс. Бош не показа изненадата си. Добре, така какво ви съобщи Фокс? Както вече ти казах, почти нищо. Поне така си го спомням. Даде ни алиби е и цял списък с хора, които биха могли да го потвърдят. Аз му снех отпечатъците. А какво ви разказа той за жертвата? Горе-долу същото, което вече бяхме чули от нейната приятелка. От Мередит Роман. Да, май така се казваше. Каза ни, че тя отишла на някакво парти, била наета един вид за украса на някакъв тип. Каза, че ставал от дума за Ханкок парк, обаче не можеше да ни даде точен адрес. Каза, че нямал нищо общо с оговорката. Това някак не ми се връзваше. Нали разбираш, сводник, пък да не знае къде отива едно от момичетата му. Това беше единственото, за което можехме да се хванем, и в момента, в който започнахме да го притискаме, Конклин се намеси като рефер. Той не е искал да упражнявате натиск. Най-голямата идиотщина, която съм виждал седи си пред очите ти следващият областен прокурор, всички знаеха, че ще се кандидатира и ще спечели и ето, че застава на страната на това копеле. Извинявай за израза. Не го взимай при сърце. Конклин се опитваше да представи нещата, така, сякаш превишавахме правата си, а онова лайно Фокс си седеше през цялото време широко усмихнати и дъвчеше клечка за зъби. Виждаш ли, даже повече от 30 години, след това не мога да забравя онази клечка за зъби. Гледката направо ме изкарваше извън кожата ми. Така както и да е накратко казано, така и не можахме да го притиснем да признае, че самият той е уредил срещата на момичето. Лодката се заклати като от голяма вълна и Бош се огледа, но не видя друга наоколо. Странно. Плъзна поглед, поводната шир и чак сега осъзна колко различна бе от океана. Тихият океан бе възпиращ и леден осин, а заливът бе топлозелен и приканващ. Тръгнахме си, продължи Макитрик. Аз си мислех, че ще последва поне още един разговор. Та значи тръгнахме си и започнахме да работим по алибито му. Оказа се, че е солидно. Нямам предвид, че е било потвърдено само от неговите хора, които ни беше изброил, но и от някои съвсем странични, които открихме. Както ти казах, поработихме добре над него. Намерихме независими свидетели. Хора, които даже не го познаваха. Както си спомням, алибито беше непоклатимо като скала. А помниш ли къде каза, че е бил? прекарал част от нощта в един бар, там на Айвар, нещо като любимо заведение за сводници. Не мога да си припомня името обаче. После по-късно същата нощ, отишъл с колата в Вентура и играл карти, докато не му се обадили по телефона, след което си тръгнал. Другото, което говореше в полза на алибито, бе, че то не се различаваше по нищо от обичайния му график за прекарване на времето. Не беше нагласено един вид. Бил редовен клиент и на двете места. За какво се е отнасяло от телефонното обаждане? Нямахме възможност да разберем. Не знаехме за него, докато не започнахме да проверяваме алибито му и някой не го спомена между другото. Така и не ни се отдаде възможност да питаме Фокс за него. Но честно казано, по това време този въпрос не ни тревожеше особено. Както казах, алибито му бе непоклатимо, пък и обаждането бе чак в малките часове на нощта. Около 4 или 5 сутринта. Жер. Хеме, майка ти вече е била мъртва според медицинската експертиза. Времето на настъпването на смъртта бе определено за около полунощ. Обаждането не беше от значение. Бош кимна, макар това да беше детайл, който никога не би оставил без проверка, ако отговаряше за такова разследване. Според него това беше доста любопитна подробност. Кой би могъл да звънне в стая за комар толкова рано сутринта? Какво обаждане би накарало Фокс веднага да зареже покера и да си тръгне? А какво стана с отпечатъците? Въпреки това, което казах до тук, отидох и направих проверка. Не съвпадаха. Той беше чист. Мръсникът беше чист. Бош се сети нещо. Нали сте сверили отпечатъците от колана с тези на жертвата? Хей, Бош, ти да не ме вземаш за идиот или кретен. Извинявай. По катарамата имаше няколко отпечатъка, които отговаряха на тези на жертвата. Толкова. Останалите определено бяха на убиеца заради местоположението им. Получихме два добри пълни и няколко частични от другите места, където коланът очевидно бе обхванат с цяла длан. Човек не държи по този начин, когато се опитва да си го сложи. Хваща се така, когато искаш да го увиеш около шията на някого. Двамата помълчаха след последната забележка. Бош не можеше да подреди чутото до момента. Чувстваше се като парцал, сякаш му бяха изпуснали въздуха. Беше си въобразявал, че щом веднъж накара Макитрик да говори, старото Ченге ще му посочи с пръст или Фокс, или Конклин, или някой друг. Обаче не ставаше така. Той всъщност не му даваше нищо определено. Защо си спомняш толкова много подробности, Джейк? От тогава е минало много време. Имах достатъчно време, за да мисля за него. Като свършиш и ти със службата, ще видиш, че ще ти остане един в съзнанието. Един случай, който никога няма да те напусне, Бош. Точно този остана с мен. Та какво е крайното ти впечатление от този случай? Крайното впечатление ли? Така и не успях да смеля онази среща с Конклин. Вероятно би трябвало да си там, за да разбереш какво изпитвах, но, разбираш ли, нещата изглеждаха така, сякаш Фокс държеше положението на ръцете си. Той командваше парада. Бош кимна. Разбираше, че Макитрик се мъчеше по-ясно да обясни усещанията си. Някога разпитвал ли си за подозрян в присъствието на адвоката му, който непрекъснато ти се бърка? Попита Маккитрик. Нали се сещаш? Можеш да не отговаряш на този въпрос, можеш да не отговаряш на онзи. От тоя сорт. Непрекъснато ми се случва. Е, и тогава беше така. Като че ли Конклин, следващият областен прокурор, за Бога, беше адвокатът на онзи Лейнар, който непрекъснато се намесва в разпитати. В крайна сметка, ако не знаеше действителното положение, и заеманите постове, човек би могъл да се закълне, че Конклин работи за Фокс, че и двамата работят за него, защото и Мител свиреше на същата гайда. Определено смятах, че Фокс държеше Арно по някакъв начин. Не знам как, нито с какво. И бях прав. По-късно всичко се потвърди. Имаш предвид смъртта на Фокс, нали? Да. Той беше блъснат от някакъв шофьор, който изчезнал от мястото, докато работеше за предизборната кампания на Конклин. Спомням си, че в статията за происшествието не се споменаваше и дума за неговото минало като сводник, като отрепка от булевард Холивуд. Не, той просто бе един човек, блъснат от кола. Джо Светеца. Обзалагам се, че на Конклин му се е наложило да се бръкне за статиката и журналистът е забогатял от това. Бош се обзалагаше, че зад това се криеше и много повече. За това не отвърна нищо. Тогава вече бях в Уилшир, продължима Китрик. Обаче любопитството ме загложди, като чух за случая, така че звъннах на приятелчетата от Холивуд, за да разбера кой е натоварен със следствието. Беше Ено, страшна изненада. И той така и не образува обвинение срещу никого. Така че това засетен път потвърди подозренията, които хранех за него. Маккитрик се взираше напред към изкрящата ивица, която се образуваше от спускащото се надолу слънце. Хвърли празната си котия от бира в кошчето не улучи и тя рикошира в парилата и падна през борда. Мама му стара, израмжа той. Май вече трябва да се прибираме. Маккитрик започна да навива обратно кордата на въдицата си. Какво мислиш, че е получил Ено от цялата работа? Не знам точно. Може и просто да е разменял услуга за услуга. Не казвам, че е забогатял от това, обаче определено мисля, че е получил нещичко. Той не би го направил за нищо. Просто нямам представа какво е получил в замяна. Макитрик започна да откача въдиците от стойките и да ги слага в улейте, предназначени за тях по дължината на вътрешния борт. През 1972 си взимал папката от архива. Защо? Маккитрик го изгледа заинтригуван. Преди няколко дни се подписах върху същия заемен картон, обясни Бош. Там фигурираше и твоето име. Маккитрик кимна. Да, така беше. Направих го малко след като започнах да уреждам документите си. Напусках. И преглеждах книжата и папките си. Бях задържал отпечатъците, свалени от колана. Картончето беше у мен. Самият колан също. Защо? Много добре знаеш защо. Смятах, че не би било безопасно да ги оставям в папката, нито пък в архива за веществени доказателства. Не и докато Конклин беше областен прокурор, а Ено му правеше услуги. Така че задържах нещата у себе си. Така минаха доста годинки и дойде време да си разчистя буклуците, преди да тръгнем с жената към Флорида. Именно тогава, точно преди да се отегля, върнах картона с отпечатъците в папката и изисках котията последствието, за да върна и колана. Ено вече беше отишъл в Вегас в заслужена пенсия. Конклин беше изгорял и се бе оттеглил от политиката. Случаят бе отдавна забравен. Така че върнах нещата обратно. Мисля, че се надявах някой ден някой като теб да му хвърли едно око. А ти, ти хвърли един поглед на книжата, когато връщаше картата? Аха, и видях, че съм имал право да ги задържа. Някой вече бе изтръшкал документацията и беше усъкатил следствените записки. Бяха извадили доклада от разпита на Фокс. Сигурно ено беше свършил работата. Като втори в екипа си бил натоварен е бумащината. Нали? Да, бумащината беше за мен. В по-голямата си част. Какво имаше в онзи запис на разговора с Фокс, разтаяно да сметне за необходимо да го изважда. Не си спомням нищо определено, само дето имах чувството, че Фокс лъжеше, а Конклин далеч надхвърляше правомощията си. Нещо от този род. Да се сещаш за някоя друга липса. Не, нищо съществено не беше взето. Мисля, че той просто е искал да извади името на Конклин от случая. Аха, предполагам, че имаш право. Обаче е пропуснал нещо. Ти си бил отбелязал първоначалното му обаждане в хронологичния опис. Оттам разбрах за участието му. Така ли? Значи, браво на мен. И ето те тук. Да. Добре, значи се връщаме. Жалко, че днес не кълвеше особено. Не се оплаквам. Нали си хванах една риба. Маккитрик застана за труля и тък му щеше да включи мотора, когато явно се сети за нещо. О, знаеш ли какво ми хрумна? Той отиде до хладилната чанта и вдигна капакай. Не бих искал да разочароваме Мери. Той извади найлоновите пликове, в които бяха сандвичите, приготвени от жена му. Гладен ли си? Всъщност не. Аз също не съм. Той отвори пликовете и изхвърли сандвичите във водата. Бож го гледаше. Джейк, когато извади онзи пиштов, за какъв ме мислеше, Маккитрик не отвърна нищо, докато не ската пликовете и не ги прибра обратно в чантата. Като се изправи, погледна Бож право в очите. Не знам. Само знам, че мислех, ако ми се наложи, да те доведа тук и да те хвърля през борда като сандвичите. Изглежда, като че ли съм се крил тук толкова време и непрекъснато съм чакал да пратят някого за мен. Мислиш, че биха отишли толкова надалеч и назад в миналото. Нямам представа. Колкото повече годинки минават, толкова повече се съмнявам, че ще го направят. Обаче старите навици умират трудно. Винаги държа под ръка пистолета си. Няма значение, че през повечето време даже не си спомням защо. Върнаха се по обратния път от залива сред рева на мотора и хвърчащите солени пръски в лицата им. Не говореха. Бяха приключили с това. От време на време Бош хвърляше поглед към Маккитрик. На бразденото му от възрастта лице попадаше под сянката на козирката. Обаче Бош виждаше очите му, взрени в нещото, което се беше случило преди толкова много години и вече нямаше как да бъде променено.